Беанади. Приказки за боговете. Първо римско. Приказка за камъка. Ярката светлина избледняваше все повече. Яни се събуди от дълбок сън. Опитите й да върне странните му картини завършиха безуспешно и тя с огорчение се отказа. Остана само едно необяснимо чувство за тъга. Отвори очи и от мрака бавно изплуваха очертанията на предметите в спалнята. Разсъни се. Погледна към спящия си мъж на другото легло и тихо стана, за да види децата в съседната стая. По-малкия и син редовно се отвиваше през нощта, а беше леко настинал. И сега краката му стърчаха извън одеялото. Тя внимателно го зави и се върна в спалнята. Излезе през отворената врата на балкона в топлата лятна нощ и погледна към небето. Луната се бе скрила и звездите се открояваха ярко на тъмното небе. Изведнъж я обхвана необясним силен купнеж. Искаше и се да се откъсне от това тяло и да литне нагоре към далечните простори, свободна и вечна като самата Вселена. Един трепет на блаженство мина през цялото и тяло и тя затвори очи с щастлива усмивка. Прекрасни спомени се събудиха в тялото и душата й, спомени по-скоро от сън, отколкото от реалността. Замаяна, тя се наслаждаваше на това усещане, докато някакъв шум от улицата не я извади от отнесеното й състояние. Огледа се очудена и тръсна глава. Изглежда, облегната на перилата, за миг бе заспала и сънувала прекрасен сън. Върна се в леглото с желанието да се потопи отново в него. Неусетно заспа. В централата се възцари пълна бъркотия, бяха открили човека, който щеше да им върне камъка. Най-накрая усилията на толкова много ангари звезда се увенчаха с успех и кошмарният труд, хвърлен от толкова време, даде своите плодове. Дано този път да успеят да надхитрят Сатара. Звезда Ангел, астрално същество. Умният ангар им беше откраднал камъка на мъдростта преди време, за да си построи собствена физическа система на Сатариус звезда. Преди това той беше първи помощник на Веова, създателят на система на Земята. Възхитен от способностите и уменията на Сатара, Веова му предостави една от двете сили за построяване на такава система, силата на лявата ръка. Още повече, че самият той не я бе използвал при работата си върху Земята. И точно това беше причината, двамата да се скарат по-късно и Сатара да се оттегли на Сатариус, когато нещата на Земята се развиваха все по-зле. Звезда малка планета, подобна на Земята. Сега той обитаваше замъка в главния град на Сатариус и управляваше създадената от него физическа раса, превъплатен като техен император. В началото, нито Веова, нито ангарите вярваха, че ще успее само с силата на лявата ръка и с помощта на камъка на мъдростта да построи сам цяла система. Физическите системи се строяха само от теорите звезда, а Сатара си беше ангар, макар и най-умния и най-силния сред тях. Звезда Бог, ментално същество. Едно време теорите, същества от по-горното ниво звезда, им предоставиха камъка, за да положат с негова помощ основите на системата на Земята. После всичко се развиваше от само себе си и Веова вече не прибягваше до услугите му. Но в последно време положението на Земята ставаше все по-зле, и шефът, както тайно наричаха Веова, се чудеше какво да прави, за да върне хората отново на праведния път. Остана му една единствена надежда, за да не се налага да прати поредния потоп, мъдростта на камъка да му подскаже някаква друга възможност. Звезда светът е разделен на нива в зависимост от частотния си диапазон. Най-долното е физическото, следва астралното, после менталното. Има и други нива над тях. Теорите отказаха да им помогнат да си върнат камъка. Не желаяха да се бъркат в техните вътрешни работи. Ангарите и Веова трябваше да се оправят сами. Всичките им досегашни опити се бяха провалили. Сатара криеше камъка в замъка си и бе измислил хитра сигнална система за откриване на всички астрални или ментални същества, опитали се да проникнат на неговата планета. Веднъж вече те бяха много близо до заветната цел. Прониквайки в съня на първия съветник на императора, те успяха да му внушат идеята да открадне камъка. Сатарианите не обичаха особено императора си, заради тираничните методи, с които ги управляваше и честолюбивия съветник мечтаеше да го свали от трона и да заема мястото му. Ангарите му бяха обяснили, че мощта на императора щеше да намалее без камъка и съветникът се съгласи да им предаде ценната вещ. Не го предупредиха обаче, че и без камъка Сатара беше несравнимо по-силен от него. В уречения час изпратиха група митяни, добре развити физически същества от друга система, на Сатариус да посрещнат съветника на скрито място.
Но вместо камъка един слуга им предаде безжизненото тяло на съветника и бележка от императора. Още ги болеше от насмешливите и оскърбителните думи на сатара. Оказа се, че той прониква безпрепятствено в мислите на своите поданици и отдавна беше разбрал за плановете на съветника си. Единствената утеха беше, че и сатара допусна грешка в своята надменност. Успяха да извлекат от тялото на съветника цялата му памет и разполагаха с детайлни познания за замъка му. Сега тези данни щяха да им свършат добра работа. И тогава на Мариел хрумна новата идея. Тъй като условията на Сатариус и на Земята доста си приличаха, достатъчно беше да намерят човек от Земята, да го снабдят с спомените на съветника, да го превърнат в сатарянин и да го пратят на Сатариус, за да измъкне камъка. Сатара нямаше да може да чете мислите му, тъй като земляните не бяха създадени от него, а като физическо същество сигналните инсталации нямаше да го регистрират. Земните хора притежаваха достатъчно безумие, хитрина и злоба, за да се справят с такава задача. Най-накрая тези отвратителни качества на физическите раси щяха да бъдат използвани за нещо полезно. Ангарите намираха идеята на своя събрат за глупава, но шефът я хареса. Той лично се зае с изчисляването на критериите, на който този човек трябваше да отговаря, защото от само себе си се разбираше, че това не беше работа за първия срещнат. Когато видяха резултатите, ангарите въобще не вярваха, че такъв човек може да съществува. Трябваше да притежава такава вътрешна сила и способност за приспособяване, че и от по-високите нива едва ли биха намерили подходящо същество. Но шефът не се предаваше. Каза, че на Земята има какви ли не превъплатени духове и щом той е получил такива резултати, значи такъв човек съществува и те само трябвало да го потърсят. Звучеше просто, но на ангарите им се наложи да извършат невиждано издирване. Да прегледат няколко милиарда души един по един, да сравнят качествата им с сложните параметри на матрицата и да се съобразят с непрекъснато настъпващите промени, трудът беше кошмарен. Само пълното отчаяние можеше да ги накара да се хванат за тази сламка. Отдавна бяха престанали да вярват в успеха на това претърсване, когато един ден се чу радостната новина. Намерихме. Нима можеше да съществува такъв човек? А когато чуха подробностите за него, съвсем се объркаха. Беше жена. Никой не бе очаквал такова нещо. Всички необходими качества сочеха човек от мъжки пол и дори в началото искаха да проверят само мъжете, но шефът настоя за проверка на всички хора. Отново се видя, че той е бил по-дълновиден от тях. За най-голяма изненада тя отговаряше на матрицата, като че ли някой я беше съставил специално за нея. Просто не повярваха на очите си. Шефът беше страшно доволен. Припомни им, че правилните изчисления винаги се потвърждават. Оставаше да намерят подходящ партньор от една от по-развитите физически раси от другите системи наоколо. Защото да изпратят сам човек да надхитри. Сатара, беше пълно безумие. Някой по-умен трябваше да му помогне. Веова се нагърби с работата да изчислява критериите и за него, но не стигна до еднозначно решение. Спря се на 9 потенциални партньори и след дълги допълнителни изчисления стигна до извода, че техният човек трябваше да си избере сам единия от тях ако искаха, мисията им да успее. Останалото беше по-лесно. Трябваше да приготвят инсталацията за презаписване на спомените на съветника в паметта на жената, да оборудват космически кораб за полета до Сатариус и да доведат и инструктират кандидат-партньорите. Най-накрая всичко беше готово и те прехвърлиха жената в централата. Звезда, звезда, звезда. Снопчета преливащи една в друга светлини пронизваха безкрайното пространство. Невъобразимият хаос от цветове не дразнеше сетивата, фината плетеница се открояваше нежно на черния фон. Всяко движение, всеки цвят, всяка сила на светлината оформяше мелодията, която нямаше ни начало, ни край, и която ни напомня, че всичко съществуващо е само звук и светлина. Боар обичаше да слуша тази музика на сферитите. Тя изпълваше душата му с сладък копнеж към едно състояние на пълно спокойствие, на любов и блаженство чувство, някога изпитано и като че ли завинаги изгубено. Тъгата се разля по цялата му същност, докато не го изпълни до край. Усещаше разпокъсаността си с всяка частица на новото си тяло. Беше делен. Произхождаше от същество на много високо ниво, разделило се в две същества от по-ниски нива, за да изпълни някаква задача. Боар не знаеше,
Какво беше наложило това разделяне, но разбираше, че без изключително важна причина той нямаше сега да съществува в този вид на Теор. Познаваше и други двойки делени, но при нито една от тях това разделение не беше толкова неравностойно. Другата му част се намираше на физическо ниво. За разлика от другите делени той знаеше не само откъде произхожда и какво представлява, но и оставаше в непрекъсната връзка с второто си аз и приемаше всичките му мисли и чувства. И това правеше разделението още по-мъчително за него. Завиждаше на другото си аз за това, че то не знаеше нищо за своята същност и живееше като най-обикновен човек. Но се укоряваше за тази завист, знаейки, че условията на един физически живот са много по-трудни от тези, в които той съществуваше. Някога, когато изпълнеше задачата си, те отново щяха да се слеят и от деня на съществуването си в това състояние Боер мечтаеше само за този миг. Отново прехвърли вниманието си върху нежната музика на сферитите и се отпусна, докато не усети как всяка частица на тялото му се носи по вълните на Вселената като част от всеобщата мелодия. Изведнъж пред него изникна ослепително ярка точка и се разрасна до млечно бяла сфера. Кадор му идваше на гости. Самият той, един от делените, беше приятел на Боер и му помагаше да се справи по-добре с това състояние. Неговото второ аз беше дявол-звезда, астрално същество от по-долното ниво. И Кадор понасяше разделението доста по-леко от Боер. Звезда-дявол, астрално същество. Млечният облак се сви и прие формата на Теор. Боер остана изненадан от загрижения вид на приятеля си. Пак се отдаваш на чувствата си, упрекваше го Кадор, хвърляйки разсеян поглед върху обстановката, но сега вече ти предстои истинска работа. Случи се нещо непредвидено и доста неприятно. Кадор замълча и Боер наостри всичките си сетива, за да разбере какво се бе случило. Този неудачник Веова, продължи Кадор, който командва ангарите, пак оплете конците. Знаеш, че те отдавна умуват как да си върнат камъка на мъдростта, който им бе отмъкнат от Сатара. Някому хрумнала забележителната идея да се използва човек от подвластната им земя за тази цел. Веова успя да изчисли за първи път без грешка какъв именно индивид им трябва за тази работа. Истинско постижение за стария глупак. Тъпоумието върви както винаги заедно с трудолюбието и така те преровиха цялата земя в търсене на подходящ екземпляр. Боер слушаше с удоволствие грубата реч на Кадор. Непочтителността беше новото му увлечение и дори в този явно важен момент, той не забрави да се упражнява в нея. Само един по-висш дух от тях е в състояние да свърши тази работа и те намериха точно такъв, продължи Кадор. Отгътни, кой е той? Вълна от чувства заля Боер като експлодирала вселена. В един миг той изживя и миналото, и бъдещото. Моментално разбра, какво му предстои, и радостта и мъката се сляха в едно. Кадор го гледаше със смес от възхищение и умиление, жалост и завист. Знаеше колко трудно щеше да бъде за Боер, да се справи с предстоящото изпитание, но би дал всичко на света за да е на негово място и да се доближи поне малко до второто си аз. Делените не можеха да избегнат мощното привличане един към друг и докато бяха в това състояние, те носеха болката от този неестествен вид на съществуване в себе си. Боер беше в особено тежко положение. За да може да съществува другото му аз в тежките условия на един физически свят, на него се бе паднала по-голямата част от издръжливостта, търпението, твърдостта и чувството за самосъхранение и Боер страдаше от тяхната липса. Беше прекалено нежен и раним дори за един Теор. Добре поне, че второто му аз беше жена и той запази голяма част от мъжките качества. Идвайки бързо на себе си Боер попита, Веова разбра ли коя е тя? Не, естествено. Преди да се разделим, ние добре се грижим за това, съществата от долните нива да не разбират с кого си имат работа. Ако е достатъчно умен, сега ще разбере. Не можем да рискуваме живота и да свърши преди определеното време и тя трябва да успее. Кадор започна да разказва подробностите. Старият глупак разбра, че тя няма да успее сама, но дотук му свършиха възможностите. Започна да дири подходящ партньор сред физическите раси и естествено не го намери. Разбра само, че тя трябва да си го избира сама. Събрали са 9 чудовища в централата си и скоро ще започне големия търг. Тръгвам. Почакай малко, задържа го Кадор. Знам, че ти добре разбираш, в каква абсурдна ситуация ви вкарва този безумец. Можете да успеете само заедно, но трябва да се доближиш много до второто си аз, а това е доста опасно.
Кадор знаеше силата на приятеля си, но въпреки това се страхуваше за него. Рядко се бяха случвали срещи между двама делени от една двойка и те винаги създаваха проблеми. Те не можеха да избегнат привличането един към друг, то беше природен закон. Винаги съществуваше опасността да се слеят, преди да са изпълнили задачата си, а това беше равносилно на катастрофа. В такъв случай всичко трябваше да се построи от начало. Когато бяха принудени да живеят в една общност и не знаеха за връзката, която съществуваше между тях, те често несъзнателно се проникваха с омраза вместо с обич един към друг, за да се предпазват от тази опасност. Ако тя успее да се добере до камъка, продължи Кадор, ще разбере от него коя и кой си ти, и ще е най-разумно да я подготвиш за тази истина. Но не се показвай в формата си на Теор, остани само в енергийния си образ. Иначе тя много трудно ще преживее повторната раздяла с теб. Можеха просто да забранят на Веова тази авантюра на чужд гръб. Но това щеше да противоречи на принципа им да не се намесват в работите на долните нива, докато това не бе крайно наложително. Докато имаше шанс, те да се оправят сами без вреда за цялата вселена, нещата трябваше да следват естествения си ход. И без това беше крайно време камъка да се отнеме от Сатара. Умният ангар беше на път да изпревари Веова, а това на първо време не трябваше да се случи. Нека се напрегне още малко, за да постигне целта си. Назрял беше моментът камъка да се върне към източника си. Веова щеше да преживее голямо разочарование. Боар чакаше с нетърпение и Кадор каза на прощаване загрижено. Внимавайте, обичам те и искам да те видя пак. Знаеш, че нямам право да ви помагам. Желая ви успех. Благодаря, отговори Боар усмихнат, не се тревожи, ще успеем. Чувствам силата ни. Той се превърта в млечно бял облак и се сви в малка топка. По повърхността й пробягваха ивици в цветовете на дъгата. После тази топка рязко колабира в точка и изчезна. Кадор се задържа още малко, заслушан в тревожните си чувства, преди да последва примера на приятеля си. Ани се събуди от приглушения шум и ярката светлина, която проникна през клепачите й. Все още сънена и с затворени очи тя осъзна, че не лежи в леглото си, че е заобиколена от много хора. Завладя я необясним страх, но тя успя да го потисне и отвори очи. Ярката светлина я заслепи и Ани се изправи седнала, за да се огледа. Намираше се в огромно помещение с златен трон срещу нея и ярък триъгълник, изписан с светещи знаци, над него. Подът беше неравен, стъпаловиден и беше може би единственото нещо, което не излъчваше толкова много светлина. Инстинктивно задържа погледа си върху него. Беше забелязала някакви странни същества наоколо, но трябваше да привикне към дразнещата светлина преди да ги разгледа по-подробно. Когато очите й се оправиха, тя повдигна глава. Сигурно сънуваше. Като че ли бе попаднала на училищен театър за Коледа. На трона седеше тъжен старец с дълга бяла коса и брада, който я изучаваше с погледа си. Наоколо се суетяха по-млади хора, за които не можа да реши дали са мъже или жени. Изглеждаха удивително еднакви. И бялото свободно падащо облекло, и дългата златна коса на едри букли, и зелените им очи, бяха като излети от един и същ кълъп. Като всичко тук и те излъчваха светлина. Самата тя седеше понощница на нещо подобно на болнична кушетка. Изведнъж и хрумна мисълта, че поне си беше сменила нощницата тази вечер в чест на това посрещане и се засмя на абсурдната мисъл в тази ситуация. Тези около кушетката реагираха с недоумение. Разтвориха широко зелените си очи и изглеждаха толкова смешни, че Ани продължи да се смее. Знаеше, че така най-лесно ще се оправи с смущението си. След като се поуспокои единият от тях се обърна към нея с думите. Намираш се в централата на ангарите. Ние отговаряме за управлението на Земята и сме подчинени на Създателя на вашата система, който седи срещу теб на трона. Съдбите на земните хора са в неговите ръце. Доведохме те тук, за да свършиш една сложна и опасна работа и ако се справиш успешно, ще те върнем обратно. За сега отиди при Създателя и му отдай почест. Тук явно, не си губеха времето с поздрави за добре дошли. Ани не обичаше да я командва някой, а тонът на разговора не оставаше никакво съмнение, че именно това смятаха да направят. Тъй като обичаше да се инати, въпреки че обикновено страдаше заради това, и сега не можа да се въздържи. Нямам никакво намерение да изпълнявам сложни и опасни задачи за вас. Изпълнявайте си ги сами. Утре ме чака доста работа, така че предайте много поздрави от мен на стареца и ме върнете обратно в леглото да си доспя.
Тя се тръщна обратно на кушетката и затвори очи. Чувстваше всеобщото смайване около себе си и съжаляваше, че не може да го види. Но веднъж поетата роля трябва да се изиграе до края и Ани устоя на изкушението да ги погледне. Силно разтърсване и болка я подхвърли нагоре и тя се намери на пода. Сигурно бяха пуснали ток по кушетката и тя очевидно се лъжеше по отношение на своята безопасност. Постепенно болката намаля и Ани се изправи. Другите бяха поне една глава по-високи от нея и я гледаха смаяни. Изглежда не бяха свикнали с реакции като нейните. Изведнъж нещо я накара да тръгне към трона. Като че ли някой друг беше поел управлението на тялото и на нея бе оставил само способността да разсъждава. Тя не можеше да се спре. След малко тялото й се наведе пред стареца и тя се чу да говори някакви глупости от рода на най-велики. Неподражаеми. И така нататък. Чувстваше се ужасно глупава. Не беше оценила правилно техните възможности. Съветвам те да не се съпротивляваш повече и да се държиш прилично, чу тя гласа на усмихнатия старец в главата си, сякаш там се оформяха чужди мисли. Ще изпълняваш, каквото ти кажем. Ние сме несравнимо по-могъщи от земните хора. Докато стигнете нашето ниво ще минате они. После това чуждо влияние престана и старецът продължи вече на глас. Ще те изпратим на Сатариус, една планета, която много прилича на Земята. Ще се погрижим, да не те разпознаят. Целта е да се промъкнеш в замъка на императора и да задигнеш оттам най-голямото съкровище на всички времена, камъка на мъдростта. Императорът не е обикновен сатарянин, а превъплътения създател на тази система и най-умния ангар, съществувал някога. Така че гледай, да не му се мяркаш пред очите. За сега ще запишем в паметта ти необходимата информацията за планетата Сатариус. Той даде някакъв знак на подчинените си и няколко ангари я заведоха в отдалечен край на залата, където Ани видя странно образование. Приличаше на миниатюрен хълм с пещера колкото за един човек. Състоеше се от оплетени жици, камъни, листа и зрънца между тях. Накараха я да се промуши през дупката в пещерата и тя седна на удобно оформено кресло. Ани затвори очи и се зачуди, дали ще запомни този странен сън, за да го разкаже на сутринта на децата си. Отдавна не бе сънувала толкова интересно нещо. Отпусна се и заспа. Събуди се с чувството, че главата й ще се пръсне всеки момент. Не беше болка, а нахлуване на безброй спомени в съзнанието й, спомени на друг човек, мъж от друга планета. Той виждаше назъбен пейзаж и широка червеникаво-кафява долина, прорязана от безброй реки. По равнината вървяха в стройни редици наведени до земята хора, облечени в кожени дрехи, и събираха нещо. Знаеше, какво правят? Събираха реколтата от ригози. Тези бързо растящи, розово-сиви камъни бяха главния източник на енергия на Сатариус. Работеха под ударите на барабан, като при първия удар отчупваха камъните от основите им, а при втория ги слагаха в завързаните на гърба торби. Странният спомен се смени с друг. Намираше се в главния град, в къщата си до крепостта, и гледаше през прозореца. Времето беше хубаво и край голямата кула се виждаха малкото слънце и голямата луна. Но дори у него кулата всяваше страх. Въпреки че знаеше разположението на стаите и предметите в нея по-добре от всеки друг, може би с изключение на императора. Само мисълта за него го накара да изтръпне. Ако той разбереше какво е намислил, нямаше да има никакво спасение. След като му се яви онова жълто косо същество на сън и му каза какво да направи, той се реши на опасното дело. Без камъка мощта на императора щеше да намалее и може би щяха вече да бъдат в състояние да го свалят от трона. Беше разбрал къде се намира камъка, но още не намираше повод да се добере до него. Всичко се разбърка в главата на Ани и от дълбините на новата й памет излезе нов спомен. Императорът стоеше пред него и се смееше на висок глас. Мразеше го до дъното на душата си. От самото начало той знаеше какво беше намислил. И изчакваше докато наистина намери начин да задигне кутията с камъка. Наслаждаваше се на действието като на театрална драма. Спря го точно в момента, когато мислеше, че е успял. Усещаше пареща болка на обида и безсилие. Беше го подценил. Осъзнавайки огромната си грешка, той не можеше същевременно да престане да се възхищава от него. Има сили, срещу които не можеш да се бориш и чак сега той осъзна, че зад императора стоеше подобна сила. Затвори очи и зачака смъртта си.
Чуждите спомени се бяха загнездили в паметта и като добре запомнен сън и не й пречеха да се чувства отделна, независима личност. Тя се измъкна от пещерата и видя доволните лица на ангарите около нея. Вече разбираше по-добре, къде се намира и с кого общува. Не бяха и записали само спомените на нещастния съветник. Ориентираше се добре в обстановката наоколо. Знаеше, че не сънува, но въпреки това не изпитваше никакъв страх. Беше и интересно. Вече знаеш какво се очаква от теб, каза единия от тях. Няма да можеш да изпълниш тази задача сама и затова сме подбрали няколко други физически същества, за да си избереш партньор. Само от теб зависи, с кого ще тръгнеш на път. Заведоха я малко по-нататък, където в стройна редица се бяха подредили 9 чудовища и я гледаха с напрегнато очакването с едно, ту с поне 10 очи. Отново я напуши неудържим смях и само с огромни усилия на волята успя да го потисне. В ситуацията имаше нещо безкрайно комично. Ани се чувстваше преместена в някаква приказка за юнаци, принцеси и змейове. Не можа да се отърси напълно от чувството, че все още сънува и реши да се пошегува. С възможно най-сериозен вид тя се обърна към стоящите зад нея ангари и попита. А къде е ябълката? Очите им се разшириха в пълно недоумение. Ани едва се удържаше да не прихне от смях. Явно нямаха никаква представа, за какво говори. Злорадно тя реши да им даде урок по митология и каза с театрален патос. Никога ли не сте чували за това, че всеки екзистенциален избор се прави с ябълка? Да не говорим за Адам и Ева в рая, а за безброй принцеси, избрали годеника си по този начин и за принцове и просяци, определили именно с този плод, кое от забулените лица пред тях е благоверната им. Ситуацията е аналогична. Трябва да си избирам партньор не на живот, а на смърт. Заслужава си ябълката? Ани остана доволна от ефекта на представлението си. Златокосите същества пред нея явно страдаха от липса на находчивост и нямаха никакво чувство за хумор. Въпреки че напълно съзнаваше, че не можеше да се мери с тях нито по ум, нито по сила, тя не се чувстваше по-долна от тях. Сама не разбираше откъде идва това самочувствие. В ръката й се появи прекрасна жълто-червена ябълка. Ани я помириса и разкошния аромат накара стомаха й да се свие. Усещайки изведнъж вълчи глад, тя почти несъзнателно захапа чудесния плод. Чудовищата и ангарите ахнаха в един глас от изненада. А тя за малко щеше да се задави от смях. Изяде ябълката без всякакъв срам и изгледа замислено огризката. Мисля, че ще обидя някого, ако му връча този остатък. Имате ли кофа за буклук? Тогава чу мощен глас зад гърба си, стига маймунджилъци. Тук си, за да вършиш работа, а не да се забавляваш. Не забравяй, че мога да те накажа, когато пожелая. Това беше шефът. Ани знаеше прозвището му. Явно не бяха внимавали много, когато и записваха информацията за техния свят. Огриската изчезна от ръката и тя реши, че бе достигнала предела, до който можеше да ги дразни и че ще бъде по-разумно да се концентрира върху предстоящото дело. Прекрасно разбираше, че нещата въобще не бяха благоприятни за нея. Не знаеше как ще действа по-успешно там, където най-вътрешният човек не бе успял. Единственото предимство, което имаше, беше, че императорът не можеше да чете нейните мислите. Но това можеше да се окаже и проблем. Ако се срещнеха, той сигурно щеше да усети тази аномалия. Но най-напред тя трябваше въобще да стигне до там. Обърна се към кандидат-партньорите и се зачуди как да подходи към избора. Знаеше, че външния им вид нямаше никакво значение. Преди да тръгнат на път, щяха и нея и него, партньора да превърнат в истински сатаряни. Ето защо реши да се осланя на интуицията си. От опит знаеше, че бърка, когато взимаше решение с разума си при толкова неизвестни. Обърна вниманието си навътре, за да улови вътрешния отзвук от срещата с всеки един от тях. Пристъпи към първия. Беше два пъти по-висок от нея, странно наведен напред и с люспеста броня по тялото. Едно голямо жълто око я гледаше от средата на притисната към тялото глава. Въпреки страховитите размери, тя го определи като симпатичен. Нещо като тип, към когото можеш да се обърнеш с думите. Хей, приятелю, как си? И ти е все едно, какво ще ти отговори. Тъй като по-определени чувства не възникнаха, тя пристъпи към следващия. Космат паяк с размери на теле. Очите опасваха главата му като бисерна огърлица и премигваха последователно. Той я изучаваше внимателно. Беше умен и дребнав. Как разбра това, Ани не знаеше.
Просто го почувства, както и това, че той не я харесваше и тя засегната се премести към следващия. Приличаше на човек и беше висок горе-долу колкото нея. Очите му бяха големи, без зеници, а носът и устата малки. Имаше слаба гъвкава фигура с дълги ръце. Ани се заслуша, за да улови някакво чувство в себе си, но нищо не трепна в нея. Пълна тишина. Тя очудена повдигна рамене и пристъпи нататък. Четвъртият и стигаше до колене и имаше нещо общо с костенурка. Изпод черупката се подаваха безброй крачета и шаваха непрестанно. За да го разгледа по-добре, Ани клекна пред него. Нямаше на какво да спре погледа си и протегна ръце към него. Съществото отскочи изплашено назад. Ани го заряза и продължи с останалите. Всички бяха различни, нямаше двама от една и съща раса. Ани усети разнообразни чувства, изпитвани към нея, интерес, любопитство, недоверие и доброжелателност, но нито веднъж те не бяха отрицателни. Явно бяха подбрани по критерии на съвместимост. С удоволствие би се запознала по-близо с всеки един от тях, но когато стигна края на редицата, за нито един не би могла да каже. Този е и никой друг. Въздъхна тежко и тъкмо реши да се върне и да ги огледа пак, когато до деветия на нивото на гърдите и се появи нещо като топка за тенис. Ани се закова на място, неспособна ни да се движи, ни да мисли. Нещото пред нея я удари с такава вълна от чувства, че тя за малко щеше да загуби съзнание. Сърцето й заби като лудо и я обхвана силното желание да умре. Просто искаше да изчезне завинаги. Дойде на себе си от прилив на сила и протегна треперещите си ръце към топката. Тя подскочи леко в дланите и по цялото й тяло полазиха тръпки на блаженство. Имаше чувството, че познава това усещане на любов и радост от някакъв далечен сън, затвори очи и желаеше само едно да остане така безкрайно. Нещо силно и настойчиво я разтърси. Ани се опомни и изведнъж се сети, къде е и за какво е тук. Тя се обърна и протегна ръцете си с плаващата на 3 см от дланите и топка към шефа. Избирам този. С изненада забеляза вълнението, обхванало всичките наоколо. Кой позволи на това нещо да се появи в централата? Чу тя ядосания глас на Веова. След това се обърна към топката и я попита. Кой си ти и какво искаш? Топката се издигна нагоре, стана малко по-голяма и засвети в цветовете на дъгата. За прилича на коледна играчка. Ани чу отговора в главата си. Не можах да изпусна уникалния шанс да се явя на конкурса по допълване на двойката, която ще трябва да изпълни най-лудата мисия в Вселената. И го спечелих. А кой съм аз, няма никакво значение в случая. Ти идваш от по-високо ниво и въобще не си подходящ за изпълнението на тази задача, ядосано отговори мислено Веова. Би трябвало да знаеш, че не можеш да проникнеш на Сатариус незабелязано. Остави този проблем на мен. Условието беше, тя сама да избере партньора си и то е изпълнено. Шефът се обърна към Ани и със строг глас заповяда. Не знам какво хареса на това същество, но то не може да ти свърши никаква работа. Остави го и си избери един от подбраните кандидати. Аз направих своя избор. Ани се възмути от опита на Създателя отново да наложи волята си над нейната. Сигурна беше, че изборът е правилен, а и въобще не се чувстваше в състояние да се раздели с това нещо пред нея. Беше и все едно какво представлява, той предаваше чувство на сигурност и убеденост в нейните собствени възможности. Въпреки прилива на зашеметяваща чувственост, то проясни ума и до непознато състояние и тя усещаше неподозирани сили в себе си. Заедно с нарасналите си възможности, тя чак сега осъзна опасността на предстоящата задача. До сега цялата тази работа и се виждаше като игра, все едно още сънуваше. Но това вече не бе глупав фарс, в който тя бе принудена да участва. Изненада се от внезапно обзелото я чувство на отговорност, не само за себе си и за партньора си, но и за цялата система. Не разбираше точно за каква система става дума, но знаеше, че тя играе някаква важна роля в целия план и трябваше да го изпълни. Няма да позволя да застрашавате успеха на мисията. Тонът на шефа не остави никакво съмнение в твърдото му намерение да се намеси. Камъкът е необходим за запазване живота на Земята. Не проумявам какво кара теорите да се месят в тази работа. Немислима е успешна комбинация от теори човек. Топката се увеличи още малко. Не е в прерогативите ти да прецениш какво да правят теорите. Ти изгуби камъка, не ние. Ако съм тук сега, това е поради твоята некадърност. Не преценявай нашите постъпки. Трябваше ти второ същество, имаш го.
Отговарям на най-важния от всички критерии за успех. Тя ме избра. Уважавай поне собствените си решения. Шефът вътрешно кипеше от яд. Но нямаше какво да отговори. Самият той Теор не можеше да не признае правилността на обвиненията. Добре, че поне ангарите не можаха да чуят разговора им. С изненада установи обаче, че жената явно разбра за какво става дума. Мисля, че е време да тръгваме на път, обади се Ани. Стана и досадно от разправиите. Искаше възможно по-скоро да се махне от тук и да остане насаме с сферичното същество, определено от шефа като Теор. Топката пред нея я заля с нова вълна от нежност. Яни, забравяйки другите, затвори очи и се отдаде на това прекрасно усещане за покой и защитеност. Звезда, звезда, звезда. Пътуваха с космическия кораб от границата между царствата до Сатариус. Това беше архаично превозно средство и това пътуване щеше да трае цели 7 сатариански дни, но извън царството си Веова не можеше да им осигури друг транспорт. Въпреки че Боар можеше да се премести в пространството, като свиеше енергийното си тяло до нулеви размери и просто се появеше там, където пожелаеше, той не се сърдеше на това забавене. Имаше нужда от това време, за да свикне с присъствието на второто си аз и да се научи да се справя с непрекъснатото желание за сливане Ани. Този стремеж се изразяваше в един силен копнеж и чувство на безкрайна любов към другото си аз. Тази любов беше нещо дадено от самата им природа на двойка делени. Тя нямаше нужда нито да се изгражда, нито да се поддържа. Никакви повратности на съдбата не биха могли да я унищожат. За малко да погубя ни с силните си чувства, когато се появи за първи път пред нея. Изненада го голямата и възприемчивост, въпреки физическото тяло, в което се намираше. Добре, че поне успя да й прелее от силата си и да я закрепи в задоволително добро физическо и духовно състояние. Откакто Веова й даде тяло на Сатарианка, тя проявяваше по-малка чувствителност и по-добре се справяше с налитащите я чувства. Боар непрекъснато експериментираше доколко можеше да осъществи взаимен енергиен обмен помежду им. Но трябваше да внимава да не се увлича, когато се свързваше с Ани. Съществуваше реалната опасност да не пожелае повече прекъсването на такъв контакт и да се слее напълно с нея. А това щеше да означава не само край на това приключение за кражбата на камъка на мъдростта, но също така провал и на тази мисия, заради която въобще се бяха разделили и която със сигурност имаше много важно значение за тази вселена. Не можеше да рискува това при никакви обстоятелства. Предстоящата задача не беше лека и за него. Веова беше прав, когато сметна, че Теор не е много подходящ за тази работа. Трябваше да проникне на Сатариус в физическа форма, за да не бъде открит от сигналните устройства на Сатара. За ментални същества, каквито бяха теорите, това беше почти непосилна задача. Бяха способни да изграждат и поддържат астрални и особено физически тела само за съвсем ограничено време. Дори тези няколко секунди, които им бяха нужни за да стигнат повърхността на планетата, щяха да изтощят енергийните му ресурси. Рано беше сега да мисли за тези проблеми. Използваше времето да се наслаждава на близостта на второто си аз. Изпрати му отново малка част от чувствата, които изпитваше към него и които то можеше да понесе. Ани се разтапяше в поредната вълна от нежност, която проникна във всяка частица на новото й тяло. Чувстваше се с Боар щастлива по начин, несравним с никое изпитано до сега щастие. Когато той и пращаше нежните си чувства, тя направо умираше от удоволствие. Той се опита да й обясни това състояние, но тя не успя да схване всичко. Били делени, техните души били две части от едно друго цяло същество. Затова непрекъснато се стремели към обединение, но това можело да стане чак когато и двамата умрат в сегашния си вид. Това обяснявало странния и стремеж към смъртта, който изпита още при първата им среща. Не харесваше тази мисъл за програмирана влюбеност, но знаеше, че беше просто лудо влюбена в това енергийно кълбо. То отгатваше всяка нейна мисъл и всяко нейно чувство. Затова пък тя нищо не знаеше за него. Каза и само името си. Разбра, че ако успееше да се добере до камъка, щеше да узнае повече. Дали това обещание не беше само глупав стимул? Не, той нямаше нужда да я кара по този начин да се старае повече. Тя и без това беше готова да направи всичко за него. Знаеше, че не само шефът на ангарите искаше да притежава камъка отново, но и че Боар участваше в това приключение, за да може тя да успее. И тя просто беше длъжна да успее.
Иначе щеше да изложи не само себе си, но и него. Не я беше страх от императора и смъртта. Беше я страх да не разочарова Бор. Усети нежното докосване на мисълта му. Уверяваше я, че няма нужда да доказва по този начин любовта си. Винаги щеше да я обича, независимо какво ще се случи. Ани чак почервеня от срам. Не можеше да свикне с това, че дори най-интимните й мисли му бяха достъпни. И тогава той я заля отново с такава вълна от топлина, че тя забрави всичко на света. Звезда, звезда, звезда. Кацнаха в малка урва в планински масив, близо до главния град. Мястото беше подбрано добре, високи дървета в дъното на урвата скриваха космическия кораб от любопитни погледи отгоре и дебелите гранитни скали не позволяваха на сигналните уредби на Сатара да уловят високочастотните трептения на Бор. По време на проникването в атмосферата той успя за малко да се стабилизира в някаква физическа форма и сега беше напълно изтощен. Многоцветните ивици бяха изчезнали от повърхността му и изглеждаше матово сив. Ани нямаше как да му помогне, трябваше да почака, докато възстанови силите си. Тя скочи от кораба и с удоволствие установи, че добре се движи в новото си тяло. Приличаше много на земно, беше силно и гъвкаво, имаше шоколаден цвят на кожата и дълга черна коса. В очите на сатаряните тя сигурно щеше да изглежда доста красива и това можеше да й помогне да се внедри в двора на императора. Нямаше конкретен план какво да прави. Всичко зависеше от случая. Бор щеше да я съпроводи, докъдето му бе възможно, но в града тя трябваше да се оправи сама. Огледа се наоколо. Всичко много приличаше на земята. Цветовете бяха по-наситени, небето по-зелено, отколкото синьо, но земята си беше кафява, скалите сиви и растенията зелени. Дали всички физически светове си приличаха така? Едва ли, но ако тук беше много по-различно, тя сигурно нямаше да се оправи. Високо дърво, напомнящо Бор, се изпречи пред нея. Стволът не беше гладък, а клоните започваха на 10-12 метра от земята. Дойде и на ум да го изкачи. Меките и ботуши имаха подметки от здрава кожа. Тя се хвана с двете ръце за ствола и с подскок залепи стъпалата си за кората. Стигна първите клони без много да се умори. Седна на един от тях и огледа скалите отсреща. Имаше дълбоки нарези и дупки в тях, за които можеше да се захване. Нямаше да й е трудно да се изкачи по тях. Приметна се обратно към ствола, слезе няколко метра надолу и скочи. Приземи се благополучно в меката настилка от иглички. Чак сега осъзна какво беше направила. Погледна към дървото и тръпки я полазиха. Тя ли се бе качила преди малко там и скочила от тази височина? Беше действала импулсивно, без да мисли. Тъй като нищо и нямаше, значи инстинктите на новото и тяло работеха добре. Трябваше да им се довери и да не мери нещата с земни мерки. Нямаше много време да се приспособява. Правеше и впечатление, че мисли по-малко или по-скоро, не фантазира толкова. Не знаеше, на какво се дължи това. Дали сатаряните нямаха многопластова психика или някой бе промил мозъка? Можеше да попита Бор, но усети, че отговорът нямаше никакво значение за изпълнението на предстоящата задача и въобще не я интересува. И точно от това се изплаши. Не искаше да загуби самоличността си. Изтича обратно към кораба и потърси с поглед Бор. Не го откри и изпадна в паника. Почувства се самотна и изоставена. Не се тревожи, тук съм, чу гласа на Бор в главата си. Погледни нагоре. Той висеше във въздуха на височината на най-високите дървета. Отново светеше като коледна играчка. Силите му се бяха възстановили. Ани въздъхна от облегчение. Нямаше да е лесно да се раздели с него. Той беше източникът на чувството и за сигурност. Предусети очакващата я самота, заобиколена от чужди, враждебно настроени хора, и беше готова да се разплаче. Бор се спусна при нея и я заля с топлината си. В тези мигове Ани забрави от щастие всичко наоколо. Опита се да върне собствените си чувства към него и усети засилената нежност от негова страна. Биха могли да продължат така до все по-големи висоти на щастието, но Бор винаги се отдръпваше от един момент нататък. Не позволяваше да прескочат определена граница. Тогава тя се чувстваше разочарована, но не се сърдеше. Той сигурно знаеше какво прави. Странното беше, че въпреки силните си чувства тя не загуби способността си да мисли ясно. Време е да тръгваме, обади се Бор, ще успеем да стигнем по крайнините на града точно преди залеза на двете слънца. Нямаше почти никакъв багаж.
само малко суха храна, торбичка с шарени кристали, служещи за пари на Сатариус и тънко кожено на метало. За щастие тук не познаваха още паспортите, документите за раждане и брак, удостоверенията за съдимост и препоръките за работа, с които се измъчваха бедните земни жители. Тя завърза чантичката за колана и закрепи на металото на гърба си. Огледа бързо, но внимателно скалата за най-подходящия път и решително стъпи на една издатина. Звезда, звезда, звезда. Изкачването й доставяше удоволствие. Усещаше всеки мускул на силното си тяло и напредваше бързо. Скоро се оказа на върха на скалата. Пред нея се издигнаха още две редици зъбери и тя трябваше да слиза и да се изкачва отново. Когато стигна последния ръб, Ани седна да си почине. Любуваше се на откриващата се панорама. Пред нея се простираше широко поле, разсечено от дълбок речен пролом. Самата река бе широка и изглеждаше плитка. Извираше някъде наблизо от скалата под нея и се губеше сред стените на голям каменен вал, ограждащ града. Близо до града проломът свършваше. Брегът беше подравнен и укрепен с камъни. В далечината се виждаха две слънца, едното, голямото, вече близо до хоризонта, и малкото, намиращо се малко по-вляво, на което му оставаха може би още 2 часа до залез. Небето придобиваше вече розов оттенък и от полето пред нея се носеше мирис на влажна земя, примесена с сладкия аромат на папаните звезда. Сега, в средата на есента, тези плодове почти бяха озрели. Връхлетяха я пак спомените на съветника и тя ги прогони с едно разтърсване на глава. Трябваше да слезе до реката, където Боаре очакваше. Той бе открил някакъв скрит път към речния пролом през самите скали, така че да остане в сянката на вездесъщите детектори на високите трептения. Звезда плодове подобни на пъпеш. Боар вече я очакваше близо до водата. Те преминаха на отсрещния бряг, за да останат в сянка. След залеза на малкото слънце щяха да затворят градските порти и те нямаха вече много време. Ани закрачи енергично напред, а Боар се носеше край рамото й. Мисълта за предстоящата раздяла и тежеше като воденичен камък на шията и тя несъзнателно забави крачката. Боар не я подкани да побърза. Сигурна беше, че и на него му е мъчно. Оставаше може би 1/2 километър, когато чу звъна на камбаната и скърцането на големите врати на портата. Беше закъсняла. Не чувстваше никакво угризение на съвестта, но мракът бързо се сгъстяваше и в равнината завя студен вятър. Проломът беше станал по-плитък и широк и не предоставяше достатъчна защита срещу вятъра. Ани се зави по-стегнато в тънкото си на метало и се обърна към Боар, който светеше като голяма светулка в настъпващия мрак. Тя реши да се пошегува. Мога да те използвам за фенерче по пътя. По-добре ме скрий някъде, за да не ни забележат, прозвучаха неговите мисли в главата й. Тя се зачуди за момент какво да прави с него, но после просто го сграбчи с ръка и го мушна под наметалото. Хиляди иглички се забиваха в тялото й. Никога досега не го беше докосвала пряко. Изохка на глас и падна на колене. Бодежите преминаха в нежно докосване и сърцето й се изпълни с радост. Тя моментално забрави болката и се наслаждаваше на нежността на Боар. Извинявай, не очаквах това и бях като зашеметен в първия момент, обади се той, не успях веднага да намаля повърхностния си потенциал. Добре ли си сега? Ще ми създадеш рефлекси на мазохист. Бих могла да бъда така с теб цял живот. Не се разнежвай. Май ще си имаме неприятности. Не говори на глас и слушай. Ани се концентрира с големи усилия отново върху външния свят. В далечината чу стъпки на тежки ботуши и видя блуждаещата светлина на 2 факела. Бързо се приближаваха точно към тях и скоро щяха да ги забележат. Тя се обърна и се затича обратно натам, откъдето току-що беше дошла. Нямаше къде да се скрие край ниския бряг на реката. Тук нямаше нито дърво, нито храст, само малки камъни и гладките стени на иззиденото корито. Преследвачите бяха мъже и бързо приближаваха. Тя панически се огледа, къде да се скрие. Тогава чу Боар да нарежда. След 2 метра има малка вдлъбнатина в стената. Застани в нея. Тя не разбираше какво щеше да й помогне това, но последва инстинктивно неговата заповед. Притисна се към стената, като че ли искаше да бъде погълната от нея. Затвори очи и затаи дъх. Мъжете наближиха съвсем и тя чу разговора им. Трябва да е някъде съвсем наблизо. Няма къде да се скрие. Те стояха на 1,5 метра от нея и се разправяха задъхани. Къде, по дяволите, седяна? Тук я видях за последно, сигурен съм.
Ани леко разтвори клепачи и ги видя пред себе си като през мъгла. Въртяха се ту в една, ту в друга посока и ругаеха. Явно не я виждаха. Може би все пак е било някакво животно, предположи единият. Глупости. Видях светлината много добре, а и чух стон. После тичаше като жена. Нали лесно я стигнахме? Да, но сега я няма никъде. Може би някой друг я е изтеглил нагоре и сега са в равнината. Не, щяхме да ги видим. Освен ако има тук наблизо изкопана дупка за скривалище. Вдигна се на пръсти и огледа равнината над главата на Ани. Аман от тези контрабандисти. Всяка нощ вкарват цели килограми от билката звезда в града. Колко хайки направихме, а само няколко души хванахме до сега. Не мога да разбера как успяват да се измъкнат. Звезда вид наркотик, придобит от малък храст. Може би слуховете са верни и самият император е забъркан в тази работа. Шът! Лут ли си? Такива неща не се мислят, камо ли да се казват на глас. Императорът навсякъде има очи и уши. Хайде да тръгваме. Няма какво да правим сега, а и става студено. Утре на светло ще се върнем и ще огледаме мястото. Може би наистина има някакво скривалище наоколо. Облечените в униформа мъже се отправиха обратно. Ани въздъхна облегчено. Не разбираше какво се беше случило и защо не бяха я забелязали. Мъглата още стоеше пред очите и покриваше цялото й тяло. Ани се смъкна по край стената и седна в подножието й. Успокояваше ударите на сърцето си. От мъглата пред нея се разстила щемека топлина. Чак тогава разбра какво се беше случило. В страха си тя съвсем забрави за Бор. А тази мъгла пред нея беше именно той. Какво направи? Попита тя объркана. Превърнах се в част от зидарията. Те не можаха да те видят зад нея. Но физическите форми те изтощават. Ани се разтревожи за него. Бяха много близо до града, а там Сатара бе разположил по-чувствителни сензори за откриване на ментални излъчвания. Бор трябваше да се крие непрекъснато зад достатъчно плътни прегради, за да не задейства алармата. Това изискваше цялото му внимание и енергия. Не се тревожи за мен. Аз ще се оправя. Освен това аз не съм приел точно физическа, а само достатъчно плътна астрална форма. Отражението й създава впечатление на твърдост. Ако те бяха решили да докоснат зидарията, нещата щяха доста да се усложнят за нас. Ани изтръпна. Отново проработи земното й въображение и тя вече се видя в някой сатариански затвор заедно с други контрабандисти. А от спомените на съветника знаеше, че това далеч не бе най-хубавото място, на което можеш да допаднеш. Отърси се от мрачните си мисли и реши да си поприказва с Бор. Но бързо усети умората му. Защо все още поддържаш тази форма, след като те изтощава така? Мъжете си отидоха и скоро няма да се върнат. Защото ще измръзнеш в този студ. Навън е минус 18 градуса, а ти не си подходящо облечена за такива температури. Нощно време сатарианите не могат да остават навън. Това е равносилно на смърт. След няколко часа тук ще стане минус 30 градуса. Трябваше да стигнеш града на време и да намериш някакъв подслон. Но аз се радвам, че имам възможността да бъде още малко с теб. От утре ще разполагам с достатъчно време да възстановя силите си, докато те чакам. Ако можеше, Ани щеше да го прегърне. Някъде вътре в нея извираше чувството и за благодарност и любов. Тя направи съзнателно усилие да прехвърли тази енергия към него, за да му помогне с нещо. Не знаеше дали той може да се възползва от нея. Неговата същност остана за нея напълно непонятна. Въпреки това, тя чувстваше тяхната близост, общия им начин на изразяване. И това, че беше едно с него, колкото и абсурдно да изглеждаше това. Продължаваше да събира енергия в себе си и да я излъчва към Бор. А той нежно я обгръщаше с топлината си. Времето беше спряло и нищо друго освен тях вече не съществуваше. Събуди се от топлите лъчи на голямото слънце. Малкото скоро щеше да изгрее. Небето просветля съвсем и каменния зид на коритото започна бързо да се загрява. Ани още седеше в малката вдлъбнатина с притиснати към гърдите колене. Спомни си за мъжете от снощи и намерението им да се върнат. Стана бързо и раздвижи в коченясалите си крака. След няколко подскока на място усети, че силите й се връщат. Беше пълна с енергия. Огледа се по навик за Бор и чак сега забеляза отсъствието му. Започна да го търси наоколо, но нямаше и следа от него. В главата й нахлуха спомените от снощи и тя започна да се тревожи. Тогава чу мислите му.
Не ме търси и не се тревожи. Трябваше да се оттегля веднага, щом температурите позволиха това. Върнах се в планината. Сензорите са по-чувствителни след изгрев слънце, отколкото при залез. Не става дума за моята безопасност. Ако Сатара разбере, че тук се намира ментално същество, можеш да отпишеш цялата мисия. Не мога да рискувам това. Дори това, че разговарям сега с теб е опасно. В рамките на града няма да можем да общуваме. Въпреки това не мисли, че друг партньор щеше да ти бъде от по-голяма полза. Много скоро щяха да го разконспирират като шпионин и той нямаше да има достатъчна сила да устои на разпитите на Сатара. Ти си по-различна от тях, но тази разлика ще проличи, чак когато попаднеш в много трудни ситуации. Боар замълча и Ани се замисли какво ли я правеше по-подходяща за изпълнението на тази задача от милиардите други хора на Земята. Не мисли сега за това, продължи той, концентрирай се върху предстоящата задача. Аз ще те чуя, където и да си, нищо, че няма да отговарям. Когато се здобиеш с камъка, вземи го в ръцете си и му се довери. Той ще ти покаже пътя за бягство. Аз ще те чакам в района извън замъка в момента, в който вдигането на тревога вече няма да има никакво значение. Качи се в равнината и тръгвай. Скоро тук ще пристигнат двамата от снощи. Желая ти успех. Знай, че те обичам и че ще бъдем заедно, и живи, и мъртви. Късмет. Ани за миг остана като зашеметена. От сега нататък тя щеше да бъде сама. За кратко в нея се надигна чувство на самосъжаление, но тя просто го изхвърли от съзнанието си и усети изключителна яснота на ума. Изкачи се по ниския зид в равнината и решително се отправи към портата на градската стена. Въпреки ранния час, по пътя имаше доста сатаряни, съпроводени от волските лиги, пълни с стоки за главния град. След като я прегледаха дали не носи билка с себе си, без никакви въпроси я пуснаха да влезе в града. По край градската стена, откъм вътрешната страна, имаше околовръстен път, който се разширяваше пред портата в малък площад. Тук сладкарите вече чакаха ранните посетители на града с прясно изпечените си закуски. Селяните напускаха домовете си, щом изгрееше голямото слънце, за да стигнат при изгрева на малкото, портите на града. Нямаха време да закусват вкъщи и сладкарите правеха завиден оборот в този ранен час. Ани си спомни кои закуски бяха най-вкусни според съветника и си купи от тях. Още топли, те се оказаха наистина превъзходни. Тя се отправи заедно с големия поток от хора към центъра на града. Знаеше, че повечето от селяните щяха да продават стоките си на кварталния пазар, на десетина километра разстояние от градските порти. Само някои от тях щяха да продължат, за да стигнат късно вечерта централния пазар близо до крепостта. Там цените бяха по-високи, но разходите за пренощуване неутрализираха до някъде по-голямата печалба. Големият град не предлагаше транспорт за селяните и стоките им. Само приближените на двора, полицията и неколци на богати търговци имаха право на агатори, нещо като коли на въздушна възглавница. Притежаването им подлежеше на разрешение лично от императора. В крепостта имаше работилница, където агаторите се произвеждаха и продаваха на правоимащите лица. Тайната на движещата ги сила принадлежеше на императора. Никой не разбираше как енергията на ригозите вдигаше тези машинки във въздуха и ги задвижваше. Същото се отнасяше и за осветлението и отоплението на двореца. Хората приписваха действието им на магическите сили на императора. Твърде много се страхуваха от него, за да любопитстват. Бившият съветник естествено притежаваше агаториан и знаеше как изглеждат и се управляват. Имаше форма на овална обърната чиния с височина от 70 см до 1,20 м. Седалките бяха от 1 до 8, в зависимост от размера. Най-големите стигаха до 6 метра дължина и 3 метра ширина. Но те не можеха да се движат из тесните улички на града. Използваха се за бойни машини в полеви условия. Въпреки че на Сатариус не познаваха войната, тъй като бяха един единствен народ с централно управление, от време на време имаше въстанически настроени групи от населението и се стигаше до кървави разправи. Освен това полицията трябваше да се бори с разбойниците и контрабандистите. Малките агатори не надвишаваха метър и половина дължина и метър ширина, движеха се бързо и безшумно и бяха изключително маневрени. Само най-близките хора на императора притежаваха такива, самият той, синът му, жена му, началникът на охраната и двамата първи съветника. Управляваха се по друг начин, пазен в тайна под смъртна заплаха.
Какво ли щеше да стане, ако императорът разбереше, че тя знаеше да управлява и големия и малкия Агатор? Трябваше само малко да упражни пръстите си и да автоматизира този процес. Тълпата около нея се сгъстяваше и тя разбра, че трябва вече да се наближили пазара. Огледа се. Освен за агаторите, имаше спомени и за града. Съветникът беше израснал в него и го познаваше добре. Прав беше Веова, Сатара бе допуснал голяма грешка, когато им бе поднесъл тялото на изменника като подарък. Тя никога нямаше да се оправи в тази лудница без неговите спомени. Огромният площад беше пълен с народ, провиращ се между сергиите на търговците. Имаше всякакви плодове и зеленчуци, а в другия край продаваха стоки за домашна употреба. Ани ги разглеждаше с любопитство. Но нямаше време да се шляе. Трябваше да стигне до вечерта в самия център на града, а разчиташе само на краката си. Купи си едно по-топло на метало и нещо като раница, след досаден пазарлък с търговеца. Разполагаше с достатъчно пари, но щеше да направи впечатление, ако не се пазареше за цената. Наблюдаваше другите купувачи и се справи относително добре. След комплимента, че на толкова хубава жена не може да се откаже, тя се здоби с двете неща на половин цена. Повтори същото при покупката на малко плодове и орехи. Само хлябът имаше твърда цена и тя си взе достатъчно за два дни. Можеше да не купува тези неща сега, но се чувстваше относително защитена в голямата блъсканица на пазара. Имаше намерение да контактува с местните жители колкото може по-малко. Страхуваше се да не извърши или каже нещо неприето и така да направи впечатление. Пъхна покупките си в раницата и я метна на гръб. Беше тежичка, но тя я носеше с лекота. Бяха и дали здраво тяло, силно дори за сатарянка. Тук жените бяха по-едри от мъжете. Те вършеха тежката физическа работа, а мъжете се занимаваха с сметките, търговията, управлението и опазването на натрупаното знание. Общо взето, нищо ново. И на земята не е по-различно, само че там жените са наказани допълнително от природата, по-скоро от Създателя, както Ани вече знаеше, с по-слабо тяло от мъжете. Така попадаха под робството им. Нещо, което на Сатариус не познаваха. Тук разделението на труда имаше по-справедлив характер и нямаше дрязги и борба за надмощие между половете. Централизираната система за управление на планетата позволяваше израстване в йерархията от най-низкото ниво. Социалното разслоение се получаваше по естествен път. Нямаше особено значение дали си се родил в дворец или в селска колиба, в центъра на вниманието бяха способностите на индивида. Естествено, богатите и тук имаха по-добри възможности да дадат добро образование на синовете си, но талантът се ценеше повече. Имаше специално обучени чиновници, които обикаляха планетата и издирваха надарените деца. Събираха ги в интернати и ги обучаваха добре. Най-умелите можеха да се надяват на кариера в двора. Жените се обучаваха в практични неща, те бяха царете на производството. Ани осъзнаваше, че сигурно духовният и свят се различаваше доста от този на една сатарянка. Имаше чувствата и интелекта на земна жена, комбинирани с знанията на сатариански мъж. Боеше се тази разлика да не личи много ясно и затова предпочете да не общува с тях. Провираше се из тесните улички. Общо взето не й беше трудно да спазва вярната посока. Въпреки на пръв поглед хаотичното застрояване имаше строго спазена система. Главните булеварди водеха звездообразно към крепостта в центъра на града, а главните улици ги свързваха радиално. Видян от небето, градът беше построен при строго планиране. Но вътре в кварталите, между главните булеварди и главните улици, всяка община си строеше, както си искаше. Разнообразието на вкусовете и стиловете беше забележително. Звезда, звезда, звезда. При вечер стигна до централния пазар, недалеч от крепостта. Усещаше лека умора и се огледа за странноприемница, където можеше да остане за през нощта. Селяните винаги нощуваха в близост до пазара, за да изнесат стоката си на следващия ден и наоколо имаше много сгради с табела, на която беше нарисувано нещо като легло. Не предлагаха кой знае какъв лукс. В една стая имаше обикновено от 5 до 10 нара, но на уморените пътници и те вършеха работа. Хареса си една триетажна сграда, относително добре поддържана и посещавана от разнообразна клиентела. Влезе вътре и отиде до тезгяха, зад който стоеше някакво момче. Поиска място за пренощуване и момчето я огледа с любопитен жаден поглед. О, госпожо, имате голям късмет. Имаме едно свободно легло в двойна стая.
Малко е скъпичко, вярно, но вие сигурно можете да си го позволите. На друго място няма да намерите. Утре ще е третото за годината публично изпълнение на присъдите. Лично синът на императора ще присъства на зрелището. Половината град ще дойде да гледа, както и много хора от провинциите. Така че навсякъде ще е заето. Преди малко случайно се освободи едно място. Бъбривото момче и досаждаше, но информацията беше интересна. Тя слушаше внимателно, докато той обясняваше къде ще се състоят наказанията и какви са присъдите. От спомените на съветника знаеше за слабостта на Урзо, синът на императора, към тези представления. Но какво съм седнал да ви разправям, продължаваше момчето, вие сигурно сте дошла специално, за да видите наказанията. Жалко, че този път няма да има екзекуция, само два пъти съм присъствал на такова зрелище. Само обичайния бой с камшик, пръчки и нарязване с нож. Съдебната система на Сатариус също се отличаваше съществено от земната. Императорът имаше полицейска мрежа из цялата планета и областните управници носеха лична отговорност за поддържане реда в провинциите. Рядко имаше тежки престъпления като преднамерено убийство и грабеж и те се наказваха със смърт. Най-често срещаните престъпления бяха незаконната търговия, контрабандата и кражбите. Хванатите престъпници се вкарваха временно в затвора до края на сезона. Тогава във всяка провинция се събираше съд за 1-2 дни и обработваше всички налични случаи. Затворниците обикновено сами си признаваха престъпленията, за да излязат по-бързо на свобода. Нямаше смисъл да лъжат. Само щяха да им дадат комаровата звезда, а тя не можеше да бъде излъгана. И тогава наказанието щеше да се удвои. Звезда – окултен предмет, детектор на лъжата. Смъртните присъди издаваше лично императорът. За контрабанда на билката, тукашно лекарство и наркотик, се полагаше нарязване на кожата на ръцете и лицето. Така оставаха трайни следи и контрабандистите можеха да се контролират пе и кратко, лесно. За стопански престъпления наказанието бе парична глоба и бой с пръчки. За кражбите – бой с камшик. Ани се възхищаваше на простотата и ефикасността на тази система. Способността на императора да чете мислите на подчинените си имаше и своите добри страни. А за там, където не присъстваше лично, той беше измислил този детектор на лъжата, Коморовата звезда. Империята на Сатариус съществуваше от доста време. Знаеше от Боар, че малко преди да се роди внук на императора, той умира при някакъв нещастен случай или от болест. След това Сатара се преражда във внука си, и когато порасне достатъчно, той отнема трона от баща си. През цялото това време смазаната машина на управлението на планетата работеше по инерция. По този начин Сатара управляваше тази планета почти без прекъсване направо от физическото ниво. Стабилността на системата имаше и своята цена. Прогресът на тази цивилизация напредваше изключително бавно. Но доколко това е недостатък, Ани не се наемаше да прецени. Сигурно някога тази машина ще забуксува и тогава или всички ще загинат, или ще има качествен скок в развитието. Показаха и стаята и тя остави вещите си на леглото. Това име беше прекалено луксозно за кушетката до едната стена на стаята с две кожи за завиване. На другата стена имаше също такова легло с разхвърлен по него багаж. От съквартиранта нямаше и следа и Ани се зачуди какво да прави до залеза на малкото слънце. Напусна странно приемницата и се разходи из пазара. Търговците опаковаха стоките си и ги превозваха до складовете на няколко преки от тук. Утре щяха да продължат продажбата или да се запътят обратно за дома. Всичко ставаше стегнато и делово. Въпреки теснотията рядко се чуваше някоя ругатня. По павирания площад вдигаха шум само копитата на воловете. От замъка се виждаше само крепостната стена и голямата кула. Тази крепост заемаше площ от близо квадратен километър. Ани нямаше време, а и нямаше смисъл да я заобиколи. Спомените на съветника оживяха в нея, при вида на това място и тя почти се идентифицира с него. Знаеше всяка сграда в крепостта, появиха се спомени за жени-любовници, приятелите и семейството. Той имаше жилище в замъка, но беше настанил семейството си извън него, близо до главния вход. Там се чувстваше по-сигурен. Никак не беше приятно да се живее близо до императора. Нямаше сатарянин, който да не се страхува от него. Присъствието му в замъка се усещаше навсякъде. Ани нарочно прекъсна спомените на това място.
Не искаше страхът на съветника да й повлияе и пазеше място за собствени впечатления. Но дори така, погледнат отвън, замъкът не правеше приветливо впечатление. Тя пообиколи още малко и откри мястото, където утре щяха да се състоят наказанията. Тук площадът беше застлан с по-големи павета и очертан от дебела бяла линия. Тук там стояха групички туристи, дошли специално за зрелището, обсъждайки оживено предстоящото събитие. Изведнъж Ани усети самотата си. Не беше на мястото си, а в този град, на тази планета. Спомни си за децата и мъжа ти, и се зачуди какво ли правят без нея. Засмя се вътрешно на себе си. Ангарите й бяха обяснили, че ще я върнат към същия момент, от който я бяха взели. Тя се намираше във времеви прозорец. Никой нямаше да забележи нейното отсъствие и самата тя нищо нямаше да помни. Ако нещо и се случеше тук, щяха да върнат трупа й. Просто по неясни причини щеше да е починала през нощта. Дали от неприятната мисъл или от студа, тръпки я побиха и тя побърза да се прибере в странноприемницата. На другото легло спеше възрастна сатарянка. Ани се събуди и легна на кушетката. Затвори очи и помисли за Бор. Пожела му лека нощ и по навик очакваше отговор. Такъв нямаше и тя си спомни думите му. Въздъхна разочаровано, обърна се и заспа. Звезда, звезда, звезда. Утрото беше хладно и дъждовно. Наближаваше зимата и Ани извади новото си на метало. Съквартирантката й хвърли леко завистлив поглед. Не се бяха поздравили. Между равнопоставени формалностите не бяха приети. Ани си взе раницата и напусна смръдливата стая. Навън имаше доста народ въпреки дъжда. Още с нощи беше забелязала нещо като парк наблизо и се запъти към него. Седна под едно дърво и изяде закуската си. Нямаше какво да прави и наблюдаваше децата, играещи наоколо. Момичетата се боричкаха, а момчетата играеха с шарени топки. Усмихна се. Все едно виждаше картина, обратна на земната. Нямаше възрастни гледачи. Сатариус беше безопасно място за децата. Не познаваха пътно-транспортните произшествия, освен някой друг прегазен от волска кола. Но последното беше малко вероятно, като се имаше предвид колко бавно се придвижваха те. Едно от момчетата пристъпи към нея, изучавайки я обстойно. «Мам, вие сте много красива. Отдалеч ли идвате?» «Да, от планината Кибо», отговори Ани. Тази планина бе възможно най-далечната, за която се сети в момента. «А вие не сте ли на училище?» Попита тя от своя страна. «Не, днес е свободен ден заради изпълнението на присъдите. Когато спре дъждът, ще отидем на площада да гледаме. Вие ще дойдете ли?» Момчето беше будно и любознателно. «Да. За първи път ще видя такова нещо». Ани поддържеше разговора от скука, а и се надяваше да разбере още нещо за Урзо. «Разбрах, че и синът на императора ще бъде там. Никога не съм го виждала. Хубав мъж ли е?» «Аз не го харесвам». Нацупи се момчето. «Той е голям фукльо и само се прави наважен с скъпоценностите си. Много е длезен, иска всичко да му принадлежи и всички да го слушат. Аз съм само на 10 години и съм по-мъж от него». «О, сега май прекали», засмя се Ани, «какво ще стане, ако императорът чуе какво разправяш за сина му?» «Момчето не се изплаши, нищо няма да ми направи. Всички знаят, че и той е недоволен от сина си и му се кара всеки ден за лудориите». Това беше ново за Ани. Съветникът беше умрял преди няколко години, въпреки че тук почти нищо не се променяше, Урзо беше пораснал. Явно слабите му страни се бяха развили през това време. Момчето продължаваше да се възмущава. «Много обича красивите жени, особено ако могат да въртят силно към шика». Казват, че като момче сам е опитвал да наказва осъдените с бой, но сега повече обича да гледа. Избира хубави момичета от публиката и ги кара да изпълняват наказанията. «Не ти ли е неприятно да гледаш как бият хора?» Попита Ани малкия си събеседник. «Защо? Те са крадци и мошеници. Трябва да се бият по-силно». Той размаха ръка, като че ли държеше пръчка в нея и наказваше някой голям злосторник. Дъждът беше спрял. Другите деца се събираха и повикаха момчето. «Елате с нас. Трябва да тръгваме, за да намерим място в първата редица. После ще има много хора». Ани стана, момчето я хвана за ръка и те се затичаха. Беше и трудно да го следва. Мъжете тук бяха по-хилави от жените, но доста по-бързи. И другите момчета изпревариха момичетата. След 5 минути те пристигнаха на площада, където по край бялата линия почти не беше останало място.
Седнаха на мокрите павета. Зад тях се нареждаше вече следващия ред. Половин час по-късно на площада остана свободно само мястото в средата, оградено с плътна стена от зяпачи. От към крепостната стена се образува коридор и в кръга влязоха момичета с фанфари. Представлението започваше. След тях пристъпиха съдии в дълги червени роби и изпълнителите на присъдите, въоръжени с дълги пръчки, плетени камшици и закривени ножове с красиви дръжки. Всички бяха в кожени униформи. Съдиите до един бяха мъже, а изпълнителите жени. Ани вече се питаше какво прави тук. Не я блазнеше много удоволствието да гледа как измъчват нещастниците, но трябваше да се запознае с обичаите, а и вече не можеше да мръдне от мястото си. Чу се тропот на затворнически налъми. В кръга влизаха осъдените престъпници, облечени само с кожени припаски. Бяха от двата пола и трепереха от студ. По някои от тях личаха следи от предишни наказания. Лицето на една от жените беше обсипано с грозни белези. Това е известна контрабандистка, обади се момчето. Страшно издържана болка и няма да издаде звук, докато и нарязват кожата. Не виждам къде ще я режат сега, цялата е в белези, отговори Ани. Усетила бе възхищението в думите на момчето и се зачуди дали не беше избързала, като определи съдебната им система за ефикасна. Осъдените седнаха в самия край на кръга, срещу съдиите. Децата бяха подбрали добро място за гледане. За сега имаха свободен поглед върху средата на площада. Чуха се викове и силно вълнение обхвана тълпата. Урзо, Урзо пристига! Всички вдигнаха глави към небето и Ани видя да наближава триместен агатор и да се върти над събраното множество. Хората размахаха ръце за поздрав и викаха името на сина на императора. Виждаше се само гладкото дъно на агатора. Всички бяха станали и Ани участваше в спектакъла. По нещо личеше, че тук няма истински възторг, а само се играе театър. Това поздравление беше традиция, която се спазваше. След няколко кръга агаторът кацна в средата на площада и от него излезе Урзо. Беше съпроводен от две хубавици, които седяха на задните седалки. Тълпата още веднъж вдигна врява и утихна. Синът на императора се оказа слабичък младеж, хилав дори за сатарянин. Имаше бледо лице с сенки под очите. Личеше си разпътния живот, който води. Въпреки възхитителната кожена дреха, цялата обшита с лъскав метал, той не вдъхваше страхопочитание или поне респект. Ани се изненада. Все пак от сина на императора беше очаквала повече. Урзо се завъртя веднъж в кръг, за да приеме поздравленията, качи се обратно в агатора и се отправи към съдиите. Там спря, за да наблюдава представлението, седнал в машината си. Засвириха фанфарите и хората седнаха. Един от съдиите излезе крачка напред и извика първия престъпник. Той се изправи и застана в средата на площада. Поклони се на Урзо и зачака. Съдията прочете присъдата и за какво е издадена, за контрабанда, нарязване с нож. Една жена от изпълнителките пристъпи напред, извади ножа си и избързи, с ръчни движения наряза лицето на нещастника на четири места. Едва след това мъжът успя да изреве и да закрие кървящите си бузи с ръце. Друга жена го хвана за раменете и го изведе по коридора от площада. Щяха да му превържат раните и да го пуснат. Докато нещастникът викаше от болка, тълпата ликуващо ревеше. На Ани това и заприлича повече на душевна подкрепа, отколкото на злорадство. Следващата беше известната контрабандистка. Още като извикаха името й, хората я приветстваха с възгласи. Жената беше на средна възраст, имаше силно мускулесто тяло и горда изправена стойка. Нарязаха двете й ръце, тъй като лицето й вече беше цялото в белези. В настъпилата пълна тишина не се чу никакъв звук. Жената само стисна зъби. След няколко секунди напрегнато очакване, зрителите изреваха от възторг. Въпреки болката, тя се усмихна на почитателите си, вдигна кървящите си ръце за поздрав и напусна сама кръга. За Ани имаше нещо нереално в цялата тази работа. Не можа да се отърси от чувството, че присъства на някакъв спектакъл, че нито кръвта, нито болката са истински. Пред нея се изредиха още двама за нарязване, пет с наказанието бой с пръчки и няколко за бой с камшик. Всеки удар се съпровождаше от всеобщ рев. Ани отдавна не се стараеше да участва в това кърваво представление. За щастие никой не й обърна внимание. Бяха останали трима за по-леки наказания с камшик, когато Урзо прекъсна деловия ход на изпълнението. Той слезе от агатора и обходи зрителите, мълчащи в напрегнато очакване.
Загледа се внимателно в присъстващите жени и имаше вид на човек, който знае какво търси. Може би не беше толкова глупав, колкото изглеждаше. След като стигна почти до средата, той махна с ръка на една млада жена малко навътре в тълпата и тя влезе в кръга с грейнало от щастие лице. Огледа я доволен и, без да й обърне повече внимание, продължи нататък. След няколко метра намери следващата. Беше високо момиче с къси къдрави коси и свиреп поглед. Личеше и колко е поласкана от честта, че синът на императора я бе избрал. Сърцето на Ани започна лудо да бие. Бързо наближаваше и тя се разкъсваше между надеждата и страха. Знаеше каква изключителна възможност и се представяше, ако още сега успееше да се запознае с сина на императора. Това щеше да направи достъпа и до замъка много по-лесен. От друга страна, нямаше никакво желание да участва в жестокия спектакъл и да бие тези нещастници. Не знаеше от какво се страхува повече, от това да бъде избрана или напротив, да бъде пренебрегната. Той застана пред нея с поглед отправен навътре в тълпата. Очите му бяха зелени, за разлика от повечето сатаряни, които бяха с кафяви очи. Изглеждаше уморен и отекчен. Вече бе пристъпил нататък, когато погледите им се срещнаха. И двамата замръзнаха на място. Ани изведнъж осъзна, че вече няма връщане назад. Нещата потръгваха, подпомагани от неизвестен закон. Нямаше място за случайност. Тя за миг прозря неизбежността не само на тази среща, но и на съществуването си въобще. Обхвана я пълно спокойствие. Погледна го право в очите и той отклони смутено погледа си. Направи знак да го последва и я заведе при другите две момичета в средата на кръга. Чуваше се одобрителното шушукане на зрителите. После Урзо се върна в Агатора. Една от изпълнителките им даде по един камшик и им обясни набързо как да си служат с него. Накара ги да направят няколко опита във въздуха. Първото момиче имаше проблеми и другото, високото, и се присмя презрително. Тя явно добре владееше техниката и завъртя сръчно камшика като професионалистка. Когато дойде нейният ред, Ани се питаше как ли ще се справи и първият ѝ замах беше пълен провал. Без да обръща внимание на присмеха на конкурентките и на разочарованието на публиката, тя пое дълбоко въздух, освободи съзнанието си от всички мисли и замахна повторно. Чу се съскане и силен пукот. Публиката изрева от удоволствие. Очевидно трябваше да остави тялото си да действа само и да не мисли върху това, какво правеше. Доведоха първия от тримата останали престъпници. Трябваше да получи само 5 удара за дребна кражба. Първото момиче удряше старателно и зрителите отброяваха ударите на глас. На два пъти не уцели гърба на крадеца и повтори. Човекът имаше късмет и остана доволен от лекия бой. Но Урзо, изпълнителките и публиката се мръщеха на нескопосаната работа. Втората размахваше камшика с такава ярост, като че ли крадецът бе украл самата нея. 7-те удара съсипаха гърба на нещастника. Дойде време Яни да пристъпи към изпълнение на наказанието и тя се зачуди какво да прави. Трябваше да нанесе цели 10 удара на младото момиче пред нея. Ако не я удряше както трябва, нямаше да й обърнат повече внимание, а тя беше длъжна да се възползва от появилия се шанс да приключи по-бързо с мисията си. Реши да не мисли. Шибна яко с камшика и на гърба на момичето за една голяма рана. 1. Ревеше публиката. Тя погледна осъдената и се погнуси от самата себе си. Горкото момиче. Трябваше бързо да измисли нещо. Вдигна ръка и замахна за втори удар. Внимателно следеше летежа на ремъка и точно преди той да докосне гърба на девойката, дръпна рязко камшика. Чу се плясък, но камшикът остави само за червена резка върху кожата. Беше успяла в последния момент да отнеме силата на удара. Продължи така докато ударите станаха 10. Момичето я погледна с благодарност. Само първият удар щеше да остави белег. Публиката не виждаше гърба на момичето и не разбра измамата, но Урзо видя какво прави и я погледна очуден. Ани захвърли камшика и се отправи демонстративно към мястото си. Момчето до нея я погледна с възхищение, страхотна беше. Нали ти казах, че ще се харесаш на сина на императора? Виж, сега идва да те покани в замъка. Ани погледна и видя как Урзо изгони от Агатора двете момичета, издигна се във въздуха, спря пред нея и с жест я покани да седне зад него. За момент тя се подвуми. Дали нямаше да е тактически по-правилно да не се съгласи веднага? Реши обаче, че така ще изложи Урзо пред целия град, а от това нямаше никаква полза. Скочи на крака и с усмивка се качи зад него.
Той вдигна Агатора високо и, без да прави нов кръг над събраното множество, отлетя с висока скорост направо към портите на крепостта. Звезда, звезда, звезда. Огромните, високи 10 метра врати на главния вход се отвориха и Агаторът влетя в двора на замъка. От двете страни се виждаха стопански и жилищни сгради с павирани улици между тях. Доближиха красив дворец, разположен сред ниска растителност. Заобиколиха го с рязък завой и кацнаха на малка площадка зад него. На нея имаше още два агатора, единият от който едноместен. Ани се огледа внимателно. Всичко изглеждаше така, както си го спомняше съветникът. В двореца бяха покоите на жената и сина на императора. Самият император обитаваше голямата кула и почти не я напускаше. Оттатък двореца имаше разни други сгради и работилници. Ани нямаше време да изучи добре обстановката, тъй като Урзуи заповяда да слезе и да го последва. Не е особено уютно място, помисли си Ани, когато влезе в сумрачния и хладен дворец. Появи се един лакей и я покани да тръгне с него. Урзу се отправи в друга посока. Вървяха по един почти безкраен коридор, целият изрисуван с сцеди от великите подвизи на императорите от няколко поколения. В края на коридора лакеят отвори тежка дървена врата. Ани влезе в относително светла просторна стая. Вратата се затвори зад нея и останала сама, тя се огледа. Прозорец с тежки пердета, дървени резбовани скринове по край стените, в средата огромен диван с множество възглавници, дебели килими на пода и камина. Стаята се отопляваше допълнително от две зидани печки. В средата на дясната стена имаше друга врата. Тя отиде да види какво има зад нея. Оказа се малка спалня с обикновено легло, шкаф с дрехи и печка. Спартанската обстановка контрастираше силно с другата стая. На отсрещната стена имаше втора врата, която водеше в нещо като баня. Когато видя легена с отходна тръба и резервуара с вода над него, Ани се зарадва на възможността да се измие. Водата имаше стайна температура, но тялото я възприе нормално. Хигиената явно още не беше издигната в култ на тази планета и условията трябваше да се броят за царски. Среса косата си сгребен, който намери до легена и изведнъж усети внезапна умора. Не беше правила нищо от сутринта, ако не се броят няколкото удара с камшик, но изглежда се беше изтощила от непрекъснатото напрежение. Легна на леглото, зави се и заспа. Събуди се от неприятното чувство, че е наблюдавана. Отвори очи и като видя над себе си очуденото лице на Урзу, бързо се изправи и се извини. Не спах добре последните нощи и се почувствах изморена. На лицето му се появи лека усмивка. Ти си много странно момиче. Откъде идваш? Ани реши да се придържа към веднъж използваната вече лъжа. От планината Кибо. Живеех там с баща си. Той умря и аз тръгнах да си търся късмета в главния град, отговори тя без излишни подробности. А как се казваш? Попита Урзу. Ани. Странно име. Може би щеше да е по-добре, ако беше измислила друго име, но вече беше късно за това. Той я покани в голямата стая и те седнаха един до друг на дивана. Близостта му не предизвикваше у нея никакви чувства. Все едно седеше до някакво дете. Сравнението беше подходящо. Той все още беше юноша, малко по-възрастен от големия й син. Изглеждаше малко безпомощен и тъжен, и в нея се надигнаха майчини чувства. Не ти ли е самотно в този голям дворец? Попита тя, влагайки повече топлина в думите си. Свикнал съм. А и често си каня компания. Днес ще те запозная с приятелите си. За очудване на Ани той отговаряше простичко и без особено важничене. По това, което беше разбрала предварително за него, той би трябвало да има по-царствено поведение. За да я опровергае веднага, той изведнъж опана гръб, погледна я строго и попита. Защо не удари тази крадла както трябва? Аз видях как я опази след първия удар. Урзо едва ли имаше понятие за милосърдие и Ани трябваше да измисли приемливо обяснение. Хубаво и младо момиче беше. Защо да я обезобразявам? Може да се ожени за някой богат търговец и да няма вече нужда да краде. Да, но какво ти влиза това в работата? Ако хората от публиката бяха разбрали, щяха да те освиркат. Щях да го преживея, засмя се Ани. Какво значение има тълпата? Важно е аз да се чувствам добре. Ани нарочно провокираше малко Урзо. Искаше да разбере повече за него. Не знаеше докъде можеше да нахалства, без да го засегне и без да изглежда прекалено чужда. Последното явно не й се удаваше.
Той отново се сви, погледна я смаян и каза тихо, като че ли на себе си. Никога не съм имал момиче като теб. Приказваш като баща ми. Ани захапа устните си. Трябваше да внимава повече. Само това и липсваше, да заеме територията на императора. Реши да мълчи и да остави Урзо да поддържа разговора. Загледа се в запалената камина и се замечта за компанията на Бор. През последните дни тя се беше разглезила от интелигентното им общуване и от обгръщащата му нежност. Купнежът по него я връхлетя с такава сила, че по бузите й се стекоха сълзи. Урзо я погледна изненадан и смутен. Ани се стегна, избърса лицето си и обясни странното си поведение. Сетих се за баща си. Много го обичах. Живеехме сами в планината и той ме научи на всичко, което знаеше. Стана и смешно от това оправдание. Замяната на Боар с понятието баща не беше толкова далеч от истината. Той наистина я бе научил на много неща, но далеч не на всичко, което знаеше. Сигурно за това си толкова различна, с известно облегчение продължи Урзо. Обикновено жените не се обучават на знанията на мъжете. Това не ги интересува. Те обичат да се занимават с практични неща и не обичат да размишляват върху сложни проблеми. Майка ми по цял ден обикаля крепостта и гледа дали всичко е наред, дали върви производството в работилниците и дори проверява охраната, с което страшно ядосва главния комендант. Но тя никога не се интересува от разговорите ни с баща ми за управлението на планетата, за строежа на кристалите или как растат дърветата. Ти знаеш ли? Какво? Засмя се Ани. Как растат дърветата? За миг затвори очи и потърси в паметта на съветника съответната информация. Семето съдържа цялата информация за бъдещия вид на голямото растение. То го прочита, както се четат лимеровите таблички, и започва да построява от минералите, които намира в земята, от водата и с помощта на лъчите на голямото слънце, малки живи торбички, които се разделят и растат непрекъснато. И така след време пораства цяло дърво. Ани все едно четеше от някакъв учебник, лимерови таблички, както ги наричаха тук. Съветникът имаше добра памет и тя направо цитираше. Погледна Урзо, за да види какво впечатление направи с лекцията си. На това момче днес му се случи да се чуди непрекъснато. А за движението на слънцата и луните знаеш ли? Почувствала се като на изпит, Ани продължи. Сатариус има две слънца и две луни. Те обикалят планетата на голямо разстояние. Слънцата са близки едно до друго и винаги се движат заедно на 2 часа разстояние. Най-напред изгрява голямото, после малкото. Луните са като малки слънца, но нямат собствена светлина. Те греят, защото отразяват светлината на голямото слънце. Затова те не винаги светят през нощта. Сатарианите добре познаваха процесите на планетата си, разбираха от биология и геология. Но астрономията им беше в начален стадий на развитие. Още не бяха открили хелиоцентричната система. Ани се стараеше да цитира само учебниците от средното училище за момчета и да не се впуска в по-големи подробности. Ха, извика доволно момчето, това учат в училището, но въобще не е вярно. Баща ми казва, че само луните ни обикалят, а слънцата не. Ние обикаляме голямото слънце и малкото слънце също го обикаля, но е по-близо до него. Скочил на крака, той обикаляше с гордо излъчени гърди дивана и грееше от самодоволство. Толкова беше горд от познанията си, че Ани едва се въздържа да не го приземи с своите доста по-точни сведения. Учуди се, че Сатара създаваше на този глупав младеж малко предимство пред останалите си подчинени, като го обучаваше по-добре. Нима обичаше сина си, въпреки че имаше намерение след време да го свали от трона. Урзо престана да се пъчи и застана пред нея. Тя очудена видя разтревожените му очи. Не трябва да казваш това на никого. Баща ми каза, че това трябва да се пази в тайна. Закълни се в името на императора, че няма да я издадеш. Ани се усмихна. Значи така Сатара разпространяваше малко по малко нещо от своите знания сред този народ? Едва ли той беше толкова глупав, та да разчита на мълчанието на това слабичко момченце? Наистина хитър ход. Изведнъж тя изпита силно желание да се запознае с императора. Той и се виждаше най-интересната личност на тази планета и сигурно беше така. От ангарите знаеше, че той е бил най-умен сред тях, а от Боар, че дори в много отношения превъзхождал Веова. Но такава среща застрашаваше успеха на мисията и тя прогони това си желание. С удоволствие се заклевам да пазя тайната ти, отговоря ни.
Коленичи пред Орзо с високо вдигнати ръце и с тържествен патос изрече: «Нека императорът лично ме накаже, ако неговите познания стигнат до простосмъртния народ чрез моите уста». Орзо я погледна смаян и промълви: «Никога до сега не бях чувал такава клетва. Имаш странен начин на изразяване». Ани тихо се проклинаше. Не можеше да престане да демонстрира превъзходството си и рано или късно щеше да изпадне в беда. Трудно уцелваше границата между интересното момиче, което не изхвърляш при първа среща с друго, и безобидното човече, което не застрашава самочувствието ти. Добре поне, че за сега бяха сами и това момче не беше достатъчно умно, за да разбере надигащата се опасност. Но и предстоеше доста по-трудно изпитание в компанията на неговите приятели. А сред тях имаше със сигурност и по-умни. Звезда, звезда, звезда. Потърси в гардероба на спалнята някаква по-хубава дреха за вечерното събиране. От вътрешната страна на вратата имаше голямо огледало и Ани за пръв път се видя в новото си тяло. Леко мазната кафява кожа подчертаваше всеки мускул. Изглеждаше като културистка след дългогодишни тренировки, но не толкова суха. Краката й не бяха дълги, затова пък много яки. Гърдите имаха среден размер и бяха добре стегнати. Правата черна коса стигаше до средата на гърба и след измиването изглеждаше лъскава. Сигурно и на земята щяха да я харесват. Очите й бяха кафяви като на всички сатариани, които срещна досега. На Сатариус не познаваха различни раси. Доколкото знаеше, само императорите и техните преки наследници имаха зелени очи. Сложи къса поличка от здрава тъмно-червена кожа и елече в същия цвят. Намери в едно чекмедже ножица и наряза долния край на полата на ивици, така че да се вижда цялото бедро. За да открие част от корема, отряза елека почти до гърдите си. От отрязаната кожа измайстори 3 гривни, като я наряза на тънки лентички и ги завърза и усука. Сложи ги на шията и ръцете си. Имаше нужда от още малко лъскави камъчета, за да си придаде перфектен вид, но не намери никакви украшения. Завъртя се пред огледалото, одобри се и влезе в хола. Там стоеше лакеят и я чакаше. Очите му се оголемиха, когато я видя и Ани попита смутена. «За първи път съм в града, нямам представа как е прието да се обличат жените тук. Добре ли изглеждам?» «Много сте хубава. Ще се харесате на Орзо и приятелите му. Виждал съм тук много момичета, но вие сте най-привлекателната. Имате вид на умно момиче». «Благодаря за комплимента. Малко се притеснявам. Не знам какво се очаква от мен». Ани се опита да събере малко информация за предстоящата вечеря. «Не се притеснявайте. На тези приятелски събирания не се спазват никакви формалности. Ядат, пият и дъвчат билка. После се опияняват от нея и всеки се оттегля с момичетата си, за да правят секс». «Секс ли?» Затова Ани съвсем не се чувстваше готова. Сигурно изглеждаше малко изплашена, защото лакеят продължи да обяснява. «Да, но трябва да знаете, че Орзо не обича обикновения секс. Той ще поиска от вас да го удряте и биете с камшик. Чух, че добре работите с камшика, няма да ви е трудно. Ако искате нормален секс, трябва да тръгнете с някоя от другите момчета. Но не ви препоръчвам да го направите още днес. Орзо ви харесва много и ще иска да бъде с вас». «Не, нямам намерение да си харесвам друг. Притесни се, въпреки че би трябвала да очаква нещо подобно». Мазохистките наклонности на Орзо личаха още в детството му. Но не си представяше как ще се справи с ролята на домина. Във всеки случай това беше по-добре, отколкото да я накара да легне с него. Лакеят доста свободно говореше на тази деликатна тема. Изглежда на Сатариус не я смятаха за такава. Ани искаше да разбере и друго. «Не съм взимала никога в живота си от билката. Баща ми забраняваше това. Какво става, когато се дъвче?» «Не е страшно», отговори услужливо лакеят, «само не трябва да прекаляваш с нея. Щом ти е за първи път, сдъвчи само 2-3 листенца. Ако не ти стане нищо, можеш да вземеш още едно. Но след петото няма да владееш вече тялото и езика си. На начинаещи не се препоръчва повече. Тук всички младежи, след като достигнат пълнолетие, взимат от билката. Тя стимулира творческата и сексуалната енергия. Възрастните я употребяват като лекарство. Чул съм, че има някои хора, които не я одобряват, изглежда баща ти е бил от тях. Аз отдавна взимам билката и се чувствам добре. Не се плаши от нея». «Благодаря, ще опитам», отговоря Ани и за пореден път се очуди на бъбривостта на сатарианските мъже.
Жените, които срещна досега, не се отличаваха с това качество. Значи и тя трябваше да се въздържа от приказки. Попита за украшения и лакеят се извини и обясни, че украшенията на момичетата са подаръци от Урзо и те си ги прибират, когато напускат двореца. Тя със сигурност също щяла да получи по-нататък, но и така била много хубава. Ани се замисли дали Урзо нямаше да я заведе някога в съкровищницата на баща му, но отхвърли тази мисъл като ненавременна. Все пак реши да покаже повишен интерес към дрънкулките. Лакеят я покани да го последва и те се качиха на горния етаж. Заведе я до голяма врата, зад която се чуваше шум и смях. Той я отвори широко и я представи. Ани, от планината Кибо. Стана и ужасно смешно. Ако знаеше преди, че ще я представят по този начин, тя би си измислила по подходящо име и родословно дърво. Например, Акабела, дъщерята на Тимоки, от равнината на Деберафите звезда. Но за това вече беше късно. Въпреки това и е съвсем забележително представяне, разговорите бяха замлъкнали и присъстващите се взираха в нея с нескрит интерес. За няколко секунди настъпи неловко мълчание. Ани забелязваше възхищението в очите на мъжете и завистта в очите на жените. Усмихна се на всички, поздрави, здравейте. И седна до Урзо, който, доволен от ефектното и появяване, и направи място до себе си. Звезда животни, приличащи на жирафи. Новината за новото гадже на сина на императора отдавна беше обиколила замъка и всички знаеха как се бяха запознали. Дори тържеството беше организирано специално по този повод, тъй като до сега не се беше случвало, Урзо да не се връща с ново момиче след сезонния съдебен процес. Вдигнаха тост за поредното му завоевание и почнаха, без никакво притеснение да я обсъждат. Мъжете харесваха тялото й, а жените необичайното й облекло. Но Ани се наложи да обяснява как беше направила гривните си и получи уважението на момичетата. Още утре всички щяха да започнат да опитват и Ани вече знаеше, че беше станала родоначалничка на нова мода. Ядоха месо от бронирани мекати звезда и пиха младо вино от папани. Бяха 5 момчета и 8 момичета, седнали удобно на големи възглавници край ниската маса. Момчетата неспирно разправяха някакви смешни истории, а момичетата им отвръщаха с смях и хапливи забележки. Компанията беше весела и Ани напълно разбираше, че Урзо предпочита да прекарва времето си в нея. Самият той беше доста умълчан и тя издебна подходящ момент, да попита момичето до нея дали винаги е такъв. Да, отговори то, казват, че по това приличал на баща си. Звезда животни, подобни на костенурки. След яденето всички се опънаха в полулегнало положение и извадиха билката. Торбичката с изсъхналите листа обиколи масата и всеки си взе, колкото искаше. Обикновено 5 до 6 листа. Ани си взе същото количество, за да не направи впечатление, но задъвка само 2, другите скри в колана си. Листата нямаха определен вкус. Тя внимателно наблюдаваше другите и на първо време не откри никаква промяна в поведението им. И на нея нищо и нямаше. Все още си разказваха разни историки и се смееха. Скоро обаче забеляза, че разказите ставаха по-цветущи и смехът по-гръмък. Явно се бяха възбудили от билката. Ани взе още едно листунце. Трябваше да изпробва действието на билката върху своя организъм и сега имаше тази възможност. Но и след четвъртото листенце усети само по-бързо протичане на мудната сатарианска мисъл. В главата й стана нещо познато. Възвърна си обикновеното състояние на хаотично мислене за поне 3 неща наведнъж, на вживяване във въображаемите ситуации, без да губи чувството си за реалните неща. Това си беше земен начин на мислене и тя се почувства удобно с него. Но с другите се бе случило нещо. Момичетата бяха станали приказливи и се състезаваха коя ще разправи по-интересна история. А момчетата, които до тогава само приказваха, се бяха умълчали и все повече се притискаха към момичетата. Всичко много и напомни типичен земен купон. Тя се включи без проблем в лудото бъбрене на момичетата, без да спира да гледа на всичко това отстрани като наблюдател. Най-накрая момчетата явно не издържаха повече. Всички си избраха по 1-2 момичета, които се забавляваха страхотно с желанието им, и напуснаха стаята по двойки, по тройки. Само Урзо се държеше различно. Той дори не направи опит да я докосне, въпреки че целият трепереше от възбуда. След като всички се изнизаха, той пое мълчаливо ръката и я отведе 2 стаи по-нататък. Ани направо се изплаши от обзавеждането. Приличаше и на камера за изтезания.
В средата се намираше желязна кушетка с ремъци за завързване на краката и ръцете. Вместо възглавница имаше държател за глава с черна превръзка за очите. Стените бяха украсени с железни вериги, дървени пръчки и кожени камшици, познати вече от наказанията тази сутрин. Нямаше време, а и желание да се огледа по-подробно. Урзо вече стоеше пред нея и пожела да му разкъса дрехите. Ани имаше съвсем смътна представа за това какво се очакваше от нея. Тъй като нямаше как да откаже, тя просто се подчини на всичките му желания. Разкъса дрехите му, завърза го за кушетката и го би с пръчки и камшици. Стараеше се да не го нарани, а той я подканяше към по-жестоко отношение. Гнусеше се от самата себе си и само мисълта за трудната задача, която и предстоеше да изпълни, я спираше да не захвърли всичко и да избяга. Действаше като на сън и с нетърпение чакаше края на този кошмар. За щастие Урзо нямаше нужда от продължителна обработка и тя скоро се прибра сама в апартамента си. Хвърли се на леглото с чувството, че всеки момент ще повърне и заплака. Купнееше за Бор, за нежните му думи и все проникващата му топлота. Искаше и се той да е до нея и да я успокоява. Предизвикваше представата за неговото присъствие в себе си и се отдаваше на това чувство. Успокои се малко и тогава отново изпита чувството, че напуска тялото си и литва нагоре към безкрая. Летеше с огромна скорост все по-далеч и по-далеч. Имаше само една цел и трябваше да стигне там. А там Боар вече я чакаше като лъчиста светлина, за да я поеме в себе си и да станат с нея едно цяло. Звезда, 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 събуди се с главоболие и тежест в крайниците. Трябваше известно време, за да разбере къде се намира. Навън се виждаше голямото слънце високо на небето. Затвори очи, за да се потопи отново в съня си, но не успя да върне хубавия спомен, който остана някъде в подсъзнанието й. Не и се ставаше, но се насили. Изми се набързо и се облече в собствените си дрехи. Правеше всичко възможно, за да прогони неприятните спомени от края на вечерта и излезе като замаяна от спалнята. В хола вече беше напалена камината и тя се просна на дивана, като се държеше с две ръце за главата. Почука се. Влезе лакеят с поднос в ръце. Погледна я, усмихна се и остави пред нея чаша с горещо питие, оранжево на цвят. От него се носеше приятен аромат. Изпийте това. Ще ви помогне. Винаги е така, когато се взима билката за първи път. Ани нямаше голямо желание да слага нещо в устата си, но се довери на опита на лакея. Отпи малка глътка от питието. Имаше приятен вкус. Лакеят сложи и чиния с малки кифлички на масата и с жест я подкани да яде. Изведнъж Ани усети вълчи глад и се нахвърли на кифличките. Някъде вътрешно се ядоса на невъздържаните си реакции, но не беше в състояние да ги управлява. Организмът си искаше своето и го взимаше неудържимо. След като се нахрани и изпи съдържанието на чашата, тя се почувства по-добре. Лакеят стоеше още до нея и чакаше. Тя се облегна назад и поиска да узнае, дали е вече много късно. Не се притеснявайте. След тези събирания всички стават късно. Урзо още не е станал. Само като чу името му, я втресе. Лакеят се усмихна и я успокои. Всички нови момичета реагират така на странните му желания. Рядко се случва момиче да изпитва удоволствие от това. Но после свикват. Ще свикнете и вие. Той не е лошо момче. Винаги се е чувствал потискан от баща си и от майка си. Трудно му е да си намери равнопоставено място в това семейство. Всички, които го познават по-отблизо, го обичат. Биеха ли го като малък? Попита Ани. Главоболието й беше престанало и тя отново прояви интерес към другите. Баща му никога, но майка му често. Все не беше доволна от него. А и сега не е. Смята, че му е време да се заеме с държавните дела. А Урзо няма никакъв интерес към властта. Страхува се като всеки друг от баща си. Не иска да се бърка в неговите работи. Ако питате мен, много умно постъпва. Лакеят взе подноса и се запъти към вратата. Ани го спря в последния момент, за да попита. Ще ми позволят ли да се разходя по двора и да се огледам малко наоколо? Можете да обикаляте спокойно, отговори лакеят, само не влизайте в работилниците, преди да получите разрешение от господарката. Закуската имаше чудодейно въздействие и Ани отново се чувстваше във форма. Тя си взе на металото и излезе от двореца. Въздухът беше свеж и хладен и проясни главата й. Дворецът се намираше в средата на крепостта. Зад него имаше голям площад, пълен с забързана прислуга и няколко придворни.
Лесно се различаваха едните от другите. Прислугата и работничките носеха униформи, а придворните се разхождаха с важен вид в разнообразно облекло, украсено с паяти от лъскав метал. Никой не се мотаеше просто така, всички, изглежда, имаха някаква работа. Тя си спомни някой от тях, но не всички. Не само защото бяха минали няколко години, откакто съветникът умря. Хората, работещи в една сфера на дейност, рядко имаха контакт с тези от друга сфера. Бившият съветник на императора познаваше в подробности голямата кула, но почти не беше влизал в двореца. За тази, както и за повечето стопански сгради, се грижеше жената на императора. Пред двореца имаше малък парк и алея към главния вход. Ани зави надясно. Разположението на сградите имаше нещо общо с кварталите в града. Бяха разхвърляни хаотично в рамките на крепостта. Ясно се различаваха жилищните сгради близо до двореца за придворните и прислугата, от складовете и работилниците, които се намираха покъм крепостната стена. Самата стена беше висока поне 13 метра и в основата си бе към 5 метра дебела. На всеки 30 метра имаше малка кула с тесни отвори за наблюдение. Върху стената патрулираха часовите от охраната. Ани не разбираше защо им е тази крепост и тези военни, след като цялата планета принадлежеше на императора. Това явно бяха исторически останки. Някога е имало повече държави на Сатариус и войни между тях. Сега тези стени пазеха сърцето на империята от бунтове сред населението. Крепостта имаше още един вход, разположен срещу главния. Той служеше главно за стопански нужди. В основата на голямата кула имаше трети малък вход. Той се използваше само от императора и първите му съветници. От работилниците се вдигаше доста шум, но Ани добре помнеше съвета на лакея. Сигурно щеше да има възможност да се запознае с майката на Урзо и да помоли за разрешение да ги разгледа. Стигна до голямата кула, вградена в крепостната стена. Дори на нея тя навяваше страх. Сигурно и се предаваха страховете на съветника. Беше поне 18 метра в диаметър и имаше 9 етажа. Завършваше с подвижен купол. Това беше обсерваторията на императора. Там той не допускаше никого, освен един прислужник, който никога не напускаше горните етажи на кулата. На деветия етаж се намираше лабораторията и работилницата му. В тях той изобретяваше машините и изработваше детайли за производство на енергия за агаторите, печките и лампите. Или, както казваха тук, се занимаваше с магията си. По-надолу се намираха жилищните му помещения, а под тях голямата заседателна зала. Първите етажи бяха заети от работните помещения на съветниците и държавните служители. На четвъртия етаж, на височината на крепостната стена, имаше голяма приемна. Етажите бяха свързани с стълби. Имаше специален асансьор, който стигаше от дълбокото подземие до обсерваторията. Намираше се в средата на кулата и се ползваше само от императора. На два етажа под земята се простираше хазната и най-отдолу съкровищницата на императора. Оттам имаше таен изход към града през тунел с отклонение, излизащо извън градската стена. Но дори първият му съветник не знаеше къде се намираше изхода. Пред кулата се простираше издигната площадка с агатори. Ани видя два едноместни, два триместни и един петместен. На пръв поглед по нищо не личеше коя от машините беше на императора. Тя ги погледна внимателно, докато откри малки странни знаци на долния ръб на единия от едноместните. Нямаше съмнение, този трябваше да е негов. Значи си беше у дома. При мисълта, че той може би я наблюдаваше как зяпа от доста време неговото гнездо, Ани изтръпна. Бързо се обърна и се върна към двореца. Звезда, звезда, звезда. Урзо я чакаше в стаята. Ани се извини за отсъствието си, но той само махна с ръка. Имаше доволен вид, усмихна се и протегна ръка, за да я придърпа към себе си на дивана. Със светнали очи извади от джоба си малка кутийка, украсена с фина резба. Отвори кутийката пред очите и въпреки че Ани предполагаше какво ще види, тя възкликна изненадена. Това бяха три скъпоценни камъка в нежно-зелен цвят. Един голям в средата и два по-малки отстрани. Бяха изкусно шлифовани и светлината играеше в тях. Ани взе големия в ръка, отиде до прозореца и остави слънчевите лъчи да се пречупват в граните на камъка. Кристалът беше много хубав. Тя прегърна Урзо, целуна го по бузата и му се усмихна. Той грееше от щастие. На земята Ани не притежаваше накити с скъпоценни камъни. Това беше последното, за което би харчила парите на семейството си, но обичаше да гледа кристалите в музеи и изложби.
Бяха красиви и притежаваха нещо ясно и чисто. Разбираше, че Урзо искаше да се извини някак за снощи. Не го обвиняваше за нищо. Той не я караше на сила да бъде с него и тя трябваше да се примири с лошите му страни, ако искаше да остане в замъка. Върна кристала в кутийката и каза: «На следващото събиране ще ги нося с удоволствие и ще бъда още по-красива». Той явно беше облегчен като видя, че тя не му се сърдеше и след като обядваха набързо, я покани на разходка. Взеха пак триместния агатор. Този път минаха през северната порта и пресичаха града на максимална височина. Така не пречеха на движението отдолу и се движеха без препятствия. Скоро стигнаха градската стена. Ани си спомни целодневния път пеша. Тя съжаляваше, че на земята нямаха такива удобни превозни средства, съдеходни, безшумни и безотровни отпадъци. Възхищаваше се на майсторството на Сатара, който беше измислил тези машинки. Искаше и се да опита да кара сама. «Ще ме научиш ли да управлявам агатор?» попита тя с невинно изражение. Урзо се изсмя, завъртя рязко машината и се изкатери с нея по един наклонен хамбар до самата градска стена. Просто я прескочи и те стремително пропаднаха от другата страна, докато стигнаха височина от 5 метра и агаторът стана пак управляем. Урзо извика от удоволствие. «Видя ли какъв номер? Трябва да ме видиш с малкия агатор. Той е по-бърз и лети по-високо. Можеш да прескачаш от покрив на покрив с него. А колко дълго можеш да летиш с едно зареждане на гориво?» попита Ани. «Зависи колко бързо и високо летиш. С този агатор можем да се разхождаме половин ден. С малкия мога да летя цял ден. А агаторът на баща ми лети най-дълго, мисля някъде към 3 дни непрекъснато. А какво правиш, ако ти свърши горивото по път?» Ани просто мислеше върху възможността да използва агатор при бягството си. Винаги носи резервуар с 3 тиригози със себе си. Той приземи машината малко навътре в полето. Виж. Във вдигнатата си ръка държеше продълговато стъклено цилиндърче, приличащо на заварена в горния край е проветка. Подаде го на Ани и тя видя ситния розово-сив прах от тригози. Тръбичката беше плътно запълнена догоре. Въпреки че знаеше къде и как се поставя тази тръбичка, тя го попита за това. Той и показа малкия кръгъл отвор от страни на горната повърхност на агатора. Вътре имаше също такава тръбичка. Той я изтегли малко нагоре, за да може тя да види как се вади и слага. Ригозите бяха леко почервенели. Червеният цвят означава, че ригозите са отдали част от енергията си. Когато съвсем почервенее, горивото е свършило. Ако не се използват, променя ли се съставът на ригозите? Заинтересува се Ани. Не, когато не караш агатора, той не се променя. Само след като се включи, започва да харчи от енергията му. Слагат и някакво друго вещество в контейнера, в който се вкарва горивото. То не се сменя. Ще помоля майка ми да ти покаже как се сглобяват агаторите. Ани се зарадва на това предложение. Това момче като че ли отгатваше всичките й желания. Когато натисна с лявата ръка десния бутон отпред, продължи да обяснява той, то се активира и започва да лети. Когато искам да спра, натискам с дясната ръка левия бутон. В този модел освен бутоните има и ръчка. Хващащ съответната ръчка и я дърпаш към себе си за вдигане, напред за слизане, навън за увеличаване на скоростта и навътре за намаляване. За да тръгнеш наляво, с палеца на лявата ръка натискаш втория бутон. Същото е за дясната ръка за движението надясно. Напред се кара, като движиш и двете ръчки напред. При връщане в изходно положение машината застава неподвижно. Както виждаш, не е толкова лесно. Искаш ли да опиташ? Урзо се премести отзад и Ани се нагласи отпред. Мушна двете си ръце в широките отвори за управление и опипа с пръсти бутоните. Тихичко си повтаряше указанията на Урзо. Това е горният бутон, това е долният бутон за направление. Той я слушаше внимателно и тя веднъж сбърка нарочно, за да не прави впечатление на прекалено надарена ученичка. След като се ориентира, Ани хвана здраво ръчките и натисна десния бутон. Агаторът се повдигна на половин метър от земята. Даде едновременно напред и нагоре, като леко накланяше дръжките навън. Потегли. Чу как Урзо извика, браво. И опита при ниска скорост завоите наляво и надясно. До тук тя караше прекалено добре за начинаещ и затова даде едновременно силно напред и с другата ръка натисна за наляво. Агаторът се завъртя на място с луда скорост.
Урзо нещо извика, но не можа да се притече на помощ, поради центробежната сила, която го натисна към външната стена. Ани реши да подсили още малко ефекта и вдигна рязко нагоре, като спря лявото движение. Агаторът подскочи на 7 метра и достигна пределната височина. След това спусна машината плавно на земята. Обърна се да види как Урзо преживя тази атака. Изглеждаше смъртно оплашен. Стана и толкова смешно, че избухна в силен смях. Прав беше, не е толкова лесна работа. Но ми хареса. За малко да ме убиеш. Възбудено се караше Урзо, докато я прогони отзад и седна пак пред нея. Ако майка ми беше видяла колко си несръчна, направо щеше да те изгони от двореца. А баща ти какво щеше да направи? Малко предизвикателно попита Ани. Той я погледна с злобен поглед. Само заради този въпрос щеше да те убие. Още не се беше успокоил напълно и опита с треперещи ръце да подкара агатора. Машината подскочи нагоре-надолу и той ядосан кацна пак на земята. Все пак беше разумен, отбеляза Ани. Знаеше, че преди да продължи, първо трябваше да се успокои. Тя реши да се извини. От многото възможни движения се обърках. Ако ми позволиш, следващия път ще внимавам повече. Обгърна го отзад и го стисна здраво в обятията си. Той веднага се успокои. Отново Ани видя, че с майчино отношение щеше да постигне най-много. Урзо включи агатора и те тръгнаха по край градската стена. Ани разглеждаше околността. Градът беше разположен в широка долина и заобиколен от плодородна земя, която се обработваше от жителите на намиращи се наблизо села. По полето имаше доста хора, които събираха реколтата. Навсякъде се носеше миризмата на озрелите папани. В далечината се виждаше планината, където бяха оставили космическия си кораб. Ани се бе замечтала за Боар, когато Урзо отново й предложи да покара малко. Изглежда беше забравил за случилото се. Тя веднага се съгласи. Седна отпред избавни движения и спробва всички възможности на агатора. Беше сигурна, че сега Урзо вече нямаше да обърне внимание на това, колко добре караше тя всъщност. Тогава и хрумна нещо. Отдалечи се от градската стена и с висока скорост откара агатора към планината. Урзо само извика, къде си се запътила. Но тя не му обърна внимание. Когато се отдалечи достатъчно от стената, извика мислено Боар. Не прекалявай, Ани. Чу тя радостно отговора му в главата си, опасно е това, което правиш. Оправяш се добре без мен и нямаш нужда от моите съвети. Сега се върни. Аз искам да те видя тук, чак когато донесеш камъка. Ани се почувства като полята с студена вода. Беше очаквала по-радостно посрещане. Заболяя. Едвам потискайки надигащите се сълзи, тя рязко обърна агатора и се върна до градската стена. Спря и си смени мястото с Урзо. Той я погледна очуден, но си помисли, че тя се обиди от неговата забележка. Обясни, че няма нищо, само дето имало много бунтовници наоколо и е по-добре да не се отдалечават толкова от града. Преминаха през същата порта, през която Ани беше влязла преди 3 дни и се отправиха направо към замъка. Звезда, звезда, звезда. След скромна вечеря Урзо я остави сама, за да върши някакви свои дела. Загледана в играта на пламъчетата в камината, Ани се люшкаше между яда и отчаянието. Студеният прием на Боаре нарани дълбоко. Щял да я иска обратно само с камъка? Откъде на къде тя трябваше да върши тук цялата черна работа, а всички по-висши същества, толкова по-умни и способни от нея, се излежаваха в своите гнезда? Ако искаха да получат този проклет камък, да бяха си го взели сами. На нея той не и трябваше. Принудиха я да отиде на тази чужда планета с чуждо тяло и чужди спомени в главата, да се унижава пред това момче, да се пази от везде същата мощ на императора, да не разчита на никаква помощ и да се превърне в най-долна крадла заради някакви незнайни богове с незнайно какви цели. Беше пионка в играта на висши сили. Поне да я бяха помолили. Какво ли щеше да стане, ако сега отиде при Сатара и му признае за какво бе дошла? В нея неудържимо растеше възмущението. А заедно с него и болката от суровото посрещане на Боар. Мислеше, че поне той я разбираше и подкрепеше. Може би наистина беше прекалила малко днес, когато изплаши Урзо. Но имаше нужда да разбере доколко можеше да разчита на него. Беше сигурна, че той нямаше да каже на никого какво се бе случило. Просто трябваше да му вземе акъла. Ако се правеше на послушно момиче, бързо щеше да му омръзне. Още утре той ще я запознае с майка си и оттам до кулата имаше само една крачка.
Нещата наистина се развиваха добре, а Боря бе скастрил толкова грубо. Чувстваше се изоставена и предадена. Очите й се пълнеха с сълзи и Ани се ядоса на себе си. Въобще не разбираше какво ставаше с нея. Не помнеше кога за последен път беше плакала на земята. И там животът й не беше лек, но тя винаги смяташе, че с разнежване проблемите не се решават. А тук непрекъснато ревеше. Държеше се като нещастно влюбено момиче на 12 години. Срещата с Боар беше разклатила равновесието и много дълбоко. Тя извади на бял свят някаква много стара болка. Вече нищо не беше като преди. Беше загубила всички опори в този живот и ги бе заменили с една единствена, онова енергийно топче, което се криеше в планините и се зареждаше с енергия. А сега тази опора се разклати и тя чувстваше една безкрайна пустота и мъка в сърцето си. Остави сълзите да се стичат по бузите и да капят върху горещите камъни пред камината. Гледаше омагьоса на жълто-червените отблясъци на огъня. Колкото и да го проклинаше сега, тя обичаше Боар повече от всичко на света. Купнееше за близостта му и щеше да открадне камъка само заради тази любов. Звезда, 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 скрит дълбоко в скалите, Боар беше пуснал мрежа от фини нишки от лъчистото си тяло до самия център на Сатариус. Само много малка част от планетната енергия беше подходяща за него. Не можеше да черпи енергия пряко от намиращата се наблизо звезда. Всеки негов лъч, пресичащ атмосферата, щеше да включи сирената. Въпреки че за него нямаше прегради в този физически свят, той се намираше в затвор. Имаше само една грижа – да събере максимално енергия за бягството им. Корабът на Веова нямаше да им върши никаква работа, след като Сатара разбереше за тяхното присъствие. Веднага след старта щеше да ги унищожи. Ето защо Боар трябваше сам да пренесе Ани обратно. Дано му стигнеше времето да набере достатъчно енергия. Безделието му тежеше. Знаеше всичко, което Ани преживяваше, и във външния свят, и във въображението си, но това не правеше положението му по-леко. Знаейки мислите й, чувствайки колебанията й, виждайки погрешните й решения и рисковани действия, той тежко преживяваше неспособността си да й даде поне един съвет. За сега той беше безполезен за нея. Тя можеше да разчита само на себе си и от това му ставаше съвестно. Приемаше чувствата й на ярост и разочарование, на любов и мъка. Усещаше нуждата й от него, но проникването дори само на мисълта му в града беше прекалено опасно. Още предната вечер той едва издържа на призивите и замислено докосване. А сега той беше причината за тежкото състояние, в което се намираше Ани. Това, което се случи днес, не трябваше да стане. Когато тя с такава воля и желание се устреми към него, за да потърси поне малко подкрепа, той се беше изплашил. Нямаше извинение за себе си. Все си мислеше, че се владее добре. Но Кадор беше прав, срещнат ли се двойка делени, те трудно контактуват с другото си аз. Страхуваше се, че стремежа им към сливане ще вземе връх и се изплаши, че няма да може да устои. Гледаше да я държи колкото може по-далеч от себе си и беше реагирал прекалено прибързано и грубо, за да постигне целта си. Не стига, че не беше в състояние да й помогне с нищо, но сега я обезверяваше. Разбираше възмущението й. Дори и той не знаеше какъв е истинският смисъл на тяхната Одисея. Но той умееше да се довери на съдбата си, да не роптае срещу нея. Ани не знаеше достатъчно за космическите взаимодействия, виждаше само своя малък свят на тежък физически живот. Тя се справяше отлично и Боар щеше да бъде горд заради успехите й, ако това не означаваше самодоволство от неговата страна. Той не беше в състояние да разграничи ясно себе си от нея. Това, което Ани наричаше любов, за него беше купнеж към себе си. Ако те не бяха двойка делени, не би му било трудно да изрази своята любов към нея. Но те идваха от един свят, в който думата любов губеше всякакъв смисъл. И въпреки това, той все повече усещаше разликата помежду им. Всеки от тях вървеше по своя собствен път и изграждаше собствената си личност. Щяха да се отдалечат един от друг, докато някой ден отново се слееха в едно. Приемайки нежните послания на Ани, той пое тяхната енергия в себе си. Звезда, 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 грохотът на пресата ехтеше из работилницата. Стояха в едно голямо хале и Ани се напрягаше да чуе обясненията на технологката. Още рано сутринта Урзо влетя в стаята и донесе радостната вест, че е говорил с майка си и тя им е разрешила да видят как се сглобяват агаторите.
В този цех се изработваха ламаринените детайли за карусерията и здравата носеща конструкция. Ани не откри никакви отвори в долната част на агатора. Нямаше дюзи за изтласкване на газове, апаратът се държеше над земята от някаква друга сила. Това обясняваше защо работеха така безшумно. Но каква можеше да бъде тази подемна сила, тя нямаше представа. Трудно и беше да приеме, че тази изостанала цивилизация владееше техника на много по-висше ниво от земната. На Ани направиха впечатление малките вдлъбнатини по ръба на корпуса и попита за тяхното предназначение. Те водят до завихрене на въздуха и придават стабилност на агатора, обясни възрастната жена. Поиска да й обяснят и действието на странната система за поддържане на агатора в хоризонтално положение, независимо от натоварването на машината. Имаше мек мехур под седалките с някаква тежка течност, която се разпределяше така, че където и да сядат пасажерите или да оставят багажа си, общата тежест на единица площ оставаше еднаква. За всеки модел имаше пределно допустимо натоварване. Под седалките имаше свободно място, в другия цех щяха да поставят там механизма. Свръзките за управлението висяха несвързани там и на мястото на резервуара също липсваха детайли. Всичко, което беше наистина важно, нямаше да успее да разбере тук. Ани се страхуваше, че могат и да не й позволят да види другия цех. Но когато минаха и последния отдел, където боядисваха машините, Урзуя попита дали желая да види и останалото. Другият цех се намираше малко по-нататък. Докато вървяха по широката улица, Ани попита колко машини произвеждат на година. Мисля, че 5 или 6, зависи колко са се развалили или са били унищожени, обясни Урзу. Рядко някой забогатява достатъчно, за да му позволят да притежава агатор. Но агаторът може да се използва за много неща. Възмути се тя. С него могат да се превозват материали и хора до трудно достъпни места. Да, така е. Тук има много хора, които упрекват баща ми, че не позволява по-голямо производство, отговори Урзу. Аз бих разширил производството им, но той си има свои съображения. Какви могат да бъдат тези съображения, когато ползата е очевидна, възкликна Ани. Попитах го, но той отклони въпроса ми. Каза, че няма да то разбера. Сянка мина по лицето на Урзу. Не знам дали ме смята за глупав или не ми се доверява, но всеки път, когато питам за нещо наистина важно, той ми отговаря така. Ани усети болката му и го съжали. Това беше син, който обожаваше баща си, но нито го разбираше, нито се чувстваше разбран от него. Изпита желание да се скара на императора, че пренебрегва бащиния си дълг и се засмя на тази си мисъл. Урзу я погледна учуден. Тя трябваше да обясни странната си реакция на неговите оплаквания. Каза истината, тъкмо си помислих да се скарам на баща ти. Сега той се засмя. Прегърна я весело и я завъртя. Знаеш ли какво ми харесва най-много в теб? Попита Урзу, все още смейки се, че ти нямаш кой знае какъв респект от големия император. Всички хора треперят, само като чуят титлата му. Трябва да идваш от много затънтен край, за да не си чула за всичките магии, които той прави на хората и животните. Никой не може да се сравнява с него. Това е наследствена черта в семейството ни. Проявява се през едно поколение. За съжаление аз попаднах между редовете. Той пак потъна в мрачно настроение. Сърцето на Ани се пълнеше със съчувствие. Тя го погали леко и го хвана за ръка. Урзу й отправи пълен с обич поглед и Ани отмести очи от срам. Горкото момче. И тя не беше по-добра от баща му, само си играеше с неговите чувства в името на собствените си цели. Отново проклинаше задачата си. Бяха стигнали второто хале и влязоха вътре. Този цех беше много по-малък. Вътре имаше само един агатор и няколко полуготови печки. Едра жена ги спря още на вратата и каза, че тук Ани нямала право да влезе. Урзу обясни, че имат позволение от майка му. Жената се зачуди дали да му повярва, когато от дъното на цеха се чу мощен женски глас. Всичко е наред, Зани, пусни ги. Ани погледна и видя жена на средна възраст, с стройно тяло и буйна кестенява коса. Облечена в фини кожени панталони, с дълга туника, цялата обсипана с лъскави перлички, тя се различаваше съществено от другите жени в цеха. Отправи се към тях с много изправена царствена походка. Майка ми, обясни Урзу тихо, с чувство на гордост. Когато наближи, Ани различи твърдия и малко надменен израз на нейното лице. Дълбоки бръчки издаваха сериозните грижи на тази жена.
Животът ти до императора сигурно не беше лек. Ани се поклони леко, както беше прието при среща с по-високо поставени лица. Урзо я представи на майка си. Тя я премери с внимателен поглед от глава до пети. Остана явно доволна от външния вид на Ани и попита какво по-точно я интересува. Искам да разбера как ригозите повдигат тази машина във въздуха, отговори Ани. Майката на Урзо повдигна очудено вежди. Хвърли и проницателен поглед и се обърна към Агатора. Накара една от работничките да го отвори и да извади седалките. На мястото на оставената в другия цех празна част имаше кръгъл диск от лъскав метал с три странно завъртени спираловидни отвора. Те бяха свързани с широка прозрачна тръба, цялата усукана по непонятен начин. Тръбата влизаше в цилиндрична бака, пълна с черен прах. Баката имаше два отвора, в центъра се поставяше горивото, а отстрани малък кристал потъваше в специална вдлъбнатина. Кристалчето беше свързано с стартера и управлението. Ани попита дали може да го види как работи. След известно колебание господарката натисна копчето за старт. Кристалчето потъна в отвора и започна да свети с силна оранжева светлина. В резултат на това ставаше нещо с черната смес в баката и с горивото. Ригозите почервеняха, а сместа се задвижи. С голямо очудване Ани видя как прахът се превърна в течност и се спусна по тръбата. Там тя се завихри по невероятен начин. Агаторът се издигна на половин метър. Наблюдавайки напрегнатия интерес на Ани, майката на Урзо задвижи ръчките леко напред и настрани. Кристалчето се завърташе и течността променяше направлението на движението си. Агаторът се клатушкаше, следвайки движенията на ръчката. Механизмът беше изключително прост, но физическите закони, които задвижиха тук сместа и начина, по който това движение се предаваше на Агатора, останаха напълно неразбираеми за Ани. Тя постави ръката си под отворите от долната страна на диска и усети леко дърпане в тях. Имаше някакво невидимо излъчване. Изключиха машината, кристалът излезе от баката, престана да свети и черната смес веднага се отдръпна обратно, после се превърна пак в прах. Агаторът се спусна на пода. Ани се замисли какъв точно въпрос да зададе. Толкова много неща не й бяха ясни, че не знаеше от какво да започне. Другите я гледаха с напрегнато очакване. Реши да попита за нещо просто. Какъв е материалът в баката и откъде е кристалът? Черният прах идва от дъното на едно езеро, намиращо се в провинция Куторо. Той се промива няколко пъти и се пресова. Що се отнася до кристала, той е от лабораторията на императора. Не знаем нито от какъв материал е, нито как го създава. Получаваме го готов, обясни господарката. Въпреки че вече знаеше, че няма да получи никакъв ясен отговор на следващия си въпрос, Ани все пак го зададе. А какви са лъчите, които усетих под тези странни отвори? Лъчи ли? Това, което усещаш там, е силата, породена от взаимодействието на тези три различни вещества, отговори Урзо. Тази сила отслабва земното притегляне под Агатора и така му позволява да се издигне във въздуха. Урзо демонстрираше гордо познанията си и Ани видя, че дори майка му се изненада. Но Ани регистрираше това само на ръба на съзнанието си, по-важното беше, че тази машина явно работеше с антигравитация. Господи, помисли си тя, какво ли щяха да дадат на Земята за това изобретение? Нямаше какво още да види тук. Щеше да разбере повече, като разпиташе Урзо насаме за тези неща. Тя благодари за възможността да види Агатор отвътре и те напуснаха цеха. Обърна се към Урзо с молба. Разкажи ми още нещо за тази сила, която повдига Агатора. Но той не можа да й даде по-подробни сведения. Дори не знаеше дали си има име. Отново със смях я препрати при баща си за повече информация и с това приключи темата. Имал да решава някаква задача и я остави сама. Звезда. През целия следобед Ани се разхождаше из града. Вече не се притесняваше да влиза в малките магазинчета и дюкянчета. Продаваха майсторски изработени занаятчински изделия и Ани си хареса една бяла платнена блуза. Даде цяло състояние за нея. Беше поканена на вечеря с майката на Урзо и имаше нужда от нещо по-прилично. Навсякъде в града беше чисто и спретнато. Никъде не видя просяци или сатаряни в дрипи. Поддържаха нисък, но достатъчен жизнен стандарт. Рядко се срещаха по-богато облечени хора. Знаеше от съветника, че такива има, но те избягваха да демонстрират по-големите си възможности. Императорът не търпеше някой да му прави конкуренция в лукса.
Въпреки че съкровищниците му бяха пълни с всякакви ценни неща, той не обичаше да ги показва. Жена му беше достатъчно умна и следваше неговия пример. Само синът му се хвалеше с хубавите неща, които притежаваше. Ани се замисли какво ли щеше да стане, ако тази диктатура се смени с така хвалените свободни демокрации на западните цивилизации на Земята. Сигурно щеше да настъпи пълен хаос за доста време напред. После напредъкът щеше да дойде много бързо, но дали нямаше да стане както на Земята, където развитието на хората изоставаше от развитието на техниката? Чувстваше, че я обхваща симпатия към все още непознатия и Сатара. Усети нарастващо нетърпение да се запознае с него, въпреки безспорния риск, който криеше такава среща. Сети се изведнъж за Боари за това, че той чуваше всяка нейна мисъл. Стана и забавно от представата, че може би той се ужасяваше от тези нейни намерения. Беше готова да помоли за аудиенцията при императора, само и само, за да подразни Боар. Още не му беше простила напълно вчерашното отблъскване. Прибра се при вечер и се приготви за вечеря. Облече някакъв панталон, новата риза и отрязаното елече. Завърза големия кристал в лента и го окачи на шията си, а двата малки хвана в обръч за лявата ръка. Хареса се в огледалото и зачака Урзо. След като влезе в хола, той отново се възхити от добрия и вкус. Обещай още по-хубави шлифовани кристали за накити и тръгнаха към покоите на майка му. Оказа се, че те се намираха точно над нейния апартамент. Обстановката беше подобна, но мебелите бяха по-красиви. Различни дребни произведения на изкуството допълваха интериора. На дивана зад приготвената маса седеше господарката на замъка в тъмно-сине рокля от плат. Ани трябваше да ревизира мнението си, че тук признават само кожата за облекло. На Сатариус нямаше много растения, от които можеха да се добият влакна и роклята и сигурно беше доста скъпа. Вечерята протече спокойно в сравнение с тази преди два дни. Майката на Урзо я разпитваше за семейството и Ани трябваше да измисли разни историки. За щастие това не интересуваше особено господарката и те бързо преминаха към днешното посещение в производствените халета. Ани още веднъж благодари за това, че й бяха позволили да види агаторите и попита за другите производства в крепостта. Зарадвана от нейния интерес, майката на Урзо й разказа подробно за проблемите, които имаше да решава. Ани слушаше внимателно. Съветникът се беше занимавал само с политическото управление на провинциите и тя нямаше спомени за икономиката на планетата. Питаше за отглеждането на реколтата и животновътството. Урзо скучаеше през цялото това време. Това бяха женски работи и те не го вълнуваха. Чакаше с нетърпение да свърши вечерята и да отиде на среща с приятелите си. Когато жените най-после приключиха, той покани Ани да му прави компания и тя нямаше как да откаже. Вечерта до сущ приличаше на завчерашната и завърши по същия начин. Само, че Ани вече не преживяваше нещата така силно. Изглежда започваше да свиква с странните навици на Урзо. Този път тя беше дъвкала от билката само две листенца и се събуди рано без главоболие. Урзо щеше да стане късно и Ани чакаше да настъпи времето за срещата с Ринес, един от приятелите на Урзо. Беше и интересно какво ли щеше да й поиска. Предната вечер Ринес беше издебнал кратко отсъствие на Урзо, за да се обърне към нея с молба за тайна среща. В първия момент тя реши да откаже, но и се стори, че тук става дума за нещо друго, а не за обикновено рандеву. Той изглеждаше доста притеснен от молбата си. Забеляза, че Ринес въобще не взе от билката. Явно искаше да остане с ясна мисъл. Уговориха се за следващия ден рано сутринта. Имаше време до тогава и Ани реши да се заеме с нещо, което искаше да направи отдавна. Остави всички спомени на съветника да се появяват в хронологична последователност. Картините минаваха с бясна скорост през нейния мозък. Спираше ги от време на време, за да се концентрира върху някои подробности. Произхождаше от семейство на търговци. Едно скучно детство като много надарен ученик. Удовлетворението от отличния завършек на учението и предложение да работи в областната управа на голяма провинция. Проблемите с природните бедствия, земетресения, наводнения, урагани. Последвал глад и налагане на строг хранителен режим. Възстановяване на пътищата и награда за отлично справяне с работата. Повишението, преместването в главния град. Жената на живота му и трите им деца. Следващото повишение и работата в канцеларията по крепостта. Първото встъпване в кулата. Императорът.
ядовете с въстаниците в три от провинциите, успешното потушаване, издигането като помощник на първия съветник, разговорите с императора, встъпване в длъжност първи съветник, мъчителната работа под погледа на императора, тайните заговори с другите съветници, сънят, откриването на камъка, бягството по тунела към града, стражата на портата и залавянето, смехът на императора, погледът му и краят. Главата й се замая. Не беше наясно колко от това тя запомни вече със собственото си съзнание. Имаше някои много интересни сведения за управлението на царството, за чувствата на тези хора към близките си, за местонахождението на кутията с камъка на мъдростта и на пътя за бягство, които тя не трябваше да избере. Но като че ли най-интересното беше начинът, по който императорът го беше умъртвил. За съжаление, тя не можа да разбере какво точно правеше той с него. Споменът беше скрит от огромния страх, изпитван от съветника. Стана време да излезе за тайната среща. Настоя пред Ринес за такова място, където всички да могат да ги видят. Ако проведяха срещата много скрито, биха могли да плъзнат всякакви слухове. А така Ани щеше да намери при нужда някакво приемливо обяснение. Той чакаше на една купчинка едри декоративни камъни, закрити от към двореца от плътни високи храсти. Ани седна срещу него и зачака нетърпеливо да разбере за какво става дума. Ринес мачкаше листов в ръцете си от вълнение и мълчеше. В нея вече се надигаше досадата, когато той най-накрая проговори. Искам да те помоля за нещо, но не те познавам достатъчно добре и рискувам живота си, ако ме издадеш на Урзо, обясни той странното си поведение. Отново замълча за малко. Не му беше лесно да изплюе камъчето и Ани чакаше с напрегнат интерес. Странното въведение подкрепеше първоначалното и подозрение, че тук става дума за нещо важно. Аз принадлежа към една от групите за съпротива, целта на която е да свали императора от власт и да короня саме Урзо още сега, измърмори той и изчака да види как Ани ще реагира на думите му. Тя веднага съжали, че се беше съгласила на тази среща. Само това и липсваше. Нямаше никакво намерение да се забърква в тукашните интриги за власт. Едва ли щеше да има полза от такова сътрудничество. Но нямаше какво да прави. Ако сега откажеше, тя щеше да представлява голяма опасност за тях и те сигурно щяха да търсят начин да я премахнат. Ани нямаше нужда от врагове. Но кой знае какво искаха от нея. Това можеше сериозно да застраши мисията й. За всеки случай тя реши да се държи предпазливо и да печели време. Разбирам желанието ви да се преборите с императора, но не виждам какво мога да помогна аз. Ти по-добре от мен познаваш Урзо и замъка. Аз съм тук от 3 дни и не познавам никого. Така е. Но на теб ти показаха производството на агаторите, а аз съм от 10 години приятел на Урзо и до сега не са ме допускали до цеховете, продължи Ринес, облегчен, че тя поне подкрепеше идеята за ликвидирането на императора. Никак нямаше да му е лесно да я погуби, каквито бяха инструкциите му в случай, че тя не се съгласеше да им помогне. Носеше шипот обагреното цвете в себе си. Достатъчно беше едно обождане и тя щеше да умре след 2 минути. Ани беше много хубаво момиче и той не желаеше смъртта й. Още като я видя за пръв път, той разбра какъв безценен помощник можеше да бъде тя за идеята им. Веднага докладва за нея на групата. Другите не бяха толкова въодушевени. Искаха първо да разберат откъде и какво представлява. Лекотата, с която тя влезе в замъка, им се видя съмнителна. Дали тя не бе поредната клопка на императора? Щеше да е съвсем в негов стил да им подхвърли шпионин по този начин. Но Ринес не вярваше в това. За сега не забелязваше никаква връзка между нея и императора. Освен това времето ги притискаше. Трябваше да си осигурят един работещ агатор на всяка цена. Всичките им опити до сега се бяха провалили. Когато докладваха на императора за откраднат агатор, той просто правеше някаква магия и точно този агатор се разваляше. Каквото и да опитваха, не можеха повече да го стартират. Не разбираха какво става с машините. Опитаха да се доберат до някои от работниците в цеха, но и те нищо не знаеха. Ринес се надяваше, че Ани може да е разбрала нещо за действието на тези машини. Разказа и какво искали да знаят. Ани помисли. После попита. Ако правилно съм те разбрала, разполагате с няколко агатора, а те не работят. И не знаете защо. Видях вчера как работи един агатор, но това може да се окаже недостатъчно. Беше и интересно да узнае,
че Сатара осъществяваше пълен контрол върху агаторите. Сигурно кодираше всеки по-отделно, за да има достъп до точно определена машина. Тъй като единственото нещо, с което императорът лично участва при построяването на Агатора, беше онзи малък кристал, най-вероятно той беше ключът към загадката. Ти виждал ли си как изглежда Агатор отвътре? Попита Тяринес. Не, не съм. Там има един малък кристал, свързан с копчето за стартиране на Агатора. Той влиза и излиза в една бака пълна с черен прах. Донеси ми един такъв кристал от развален Агатор и ще видя дали мога да ви помогна. Искаше тази компрометираща среща да свърши по-скоро. Едва ли някой ги подслушваше, но рискът беше голям. Нищо чудно императорът да знаеше за Ринес и тя трудно щеше да се измъкне с обяснения. Каза му, че бърза да се върне в двореца, за да я завари Урзо там, когато се събуди, и си тръгна. Звезда. Беше се прибрала от 5 на 10 на минути, когато вратата се отвори с трясък и Урзо влетя в стаята. Със светнали от радост очи той й подаде малка кутийка, досущ като тази от ония ден. Ани му се усмихна и я отвори. Бяха два напълно еднакви, огромни розови кристала. Би трябвало да струват цяло състояние. За момент Ани съжали, че не можеше да ги вземе със себе си на земята. Толкова бяха красиви. Благодари му и попита. Няма ли да те бие баща ти, ако разбере как ограбваш неговите съкровища? Урзо се нацупи. Това не са неговите скъпоценности, а моите. Той не се интересува от шлифовани скъпоценни камъни. Държи разни грозни нечисти кристали в естествения им вид, кълта от всякакви езера, черна и бяла земя, кости и рога от животни и кой знае още какви гадости, Урзо се възмущаваше истински. Ползва ги, когато прави магиите си, и не дава на никого да се докосва до тях. Има, например, един най-обикновен камък, заради който уби преди няколко години най-добрия си съветник. Съзнанието на Ани светкавично се проясни и тя реши да не изпуска момента. Заради обикновен камък, казваш. Тя се направи на наивно очудена. Сигурно е много красив. Хич не е. След този случай бях любопитен и се вмъкнах в съкровищницата му. Като го погледнах, просто не можах да повярвам, че съветникът може да посегне на такова нещо. Взе ли го в ръка? Попита Ани развълнувана. Не, оставих го в кутията и огледах другите неща наоколо. Нищо не ми хареса и си тръгнах. Трябва да има нещо тук. Не мога да повярвам, че един съветник е готов да умре за един никакъв камък, измърморяни. Отново се движеше по ръба на бръснача. Боар беше прав, рискуваше прекалено много. Щеше ли Урзо да обърне внимание на повишения интерес към този камък? Ще ти го покажа някога, за да ми повярваш, смееше се той. Сърцето на Ани направо подскочи от радост. Беше постигнала повече, отколкото се надяваше. Отново се потвърди старата максима, че рискът е благородно дело. Щеше да напомни на Урзо за това обещание някой ден. Урзо махна с ръка, като че ли прогонваше досадна муха, и каза. Сега имам други грижи. Баща ми всеки втори ден ми дава по една задача за решаване, а този път аз нищо не можах да измисля. Каква задача? Полюбопитства Ани. Иска да се науча да управлявам сам царството и измисля всякакви сложни ситуации. Трябва да намирам най-доброто решение. Каквото и да измисля, той никога не е доволен. Не съм мислил достатъчно комплексно. Нали ще имам съветници, а има още много време, докато се наложи аз да управлявам. Но баща ми е непреклонен. Измъчваме с тези задачи. Урзо беше явно загрижен и Ани предложи помощта си. Той я погледна изненаден. Наистина ли те интересува това? Майка ми е останала много доволна от теб и за първи път иска да задържа момиче до себе си. Ако ми помагаш и при решаването на задачите, ти просто не би имала цена. Засмя се Урзо някак облегчен. Очевидно нямаше нищо против това, да обсъжда проблемите си с някого и започна да й обяснява за какво става дума. Задачата беше следната. В една провинция имало голямо наводнение от придошла река. Реката всяка година излизала от коритото си, но този път опустошенията били особено големи. Управителят събрал средства за издигане на бент по край реката срещу честите наводнения. Но сега въпросът бил, дали да ги даде за строежа или за изхранването на гладуващото население до следващата реколта. Парите ще ли да стигнат само за едно от двете неща? Какво би трябвало да направи управителят? Урзо нервно кършеше ръце. На Ани задачата се видя проста, но той явно не знаеше какво да прави.
Аз бих дал парите за храна на тези нещастници, започна да обяснява Урзо. Ако ги оставя гладни, те биха могли да се оплачат от мен и да ме свалят от поста. Но много добре разбирам, че това решение няма да се хареса на баща ми. Прекалено просто е. Има друга възможност, успокояваше Глани, би могъл да построиш бента и да изхраниш криволяво населението. Това не е възможно. Нали парите стигат само за едното, възрази Урзо. Ани се усмихна и започна да обяснява. Ако използваш всички здрави жени от засегнатата област за строежа на бента, те биха спечелили достатъчно пари за изхранването на семействата си. Така с едни и същи средства решаваш и двата проблема. Урзо застина и я погледна смаян. После скочи радостен от дивана и нададе вик. Това е. Знаех, че трябва да има и друго решение. Той се нахвърли върху нея, прегърна я и я целуна. Ти си много умна, ще те задържа като мой съветник, каза той ухилен. Скочи на крака и изтича щастлив от стаята. Ани не беше толкова възторжена. Нещо й подсказваше, че радостта му щеше да трае кратко.